16. Москва. Казват, че Москва не е истински град, а конгломерат от села. Това е едно от тях, помисли си Алон, докато вървеше до Олга. При това село с сериозни проблеми. Тук група алкохолици се наливаха с бира и отпиваха от шише водка. Там банда наркомани си подаваха един на друг джойнт и тубичка лепило. На друго място ескадрон панкари скейтбордисти тероризираше три бабички, излезли на вечерна разходка. Над всичко това се извисяваше огромен портрет на руския президент, вдигнал ръка по-ленински. Най-отгоре с червени букви бе написан вездесъщият лозунг на партията – «Заедно напред». Жилищният и блок бе известен като К9, но местните шегобийци го наричаха «Кучешкия дом». Построен в формата на Н, той бе висок 32 етажа, имаше 6 входа и предавателна кула на покрива с примигващи предупредителни червени светлини. От едната му страна се издигаше идентична сграда, грозна доведена сестра на първата. Това не е дом, помисли си Габриел, а склад за хора. Кой е вашият вход? Вход В. Минете през друг. Но аз винаги съм минавала през В. Точно за това искам да минете през друг. Те влязоха през врата, означена с Б, и поеха по дълъг коридор с напукан линолеум на пода. Нямаше никаква допълнителна светлина. Иззад затворените врати се долавяха звуци и миризми на твърде много хора, живеещи твърде близо едни до други. Когато стигнаха до асансьорите, Олга натисна бутона и се загледа към тавана. Измина минута. После още една. Не работи. Колко често се разваля? Веднъж седмично. Понякога и два пъти. На кой етаж живеете? На 11-я. Къде е стълбището? Тя му посочи с поглед зад ъгъла. Габриел я поведе към слабо осветените стълби, където миришеше на вкисната бира, урина и едва доловимо на дезинфектант. Опасявам се, че прогресът настъпва бавно из руските стълбища, каза младата жена. Вярвате или не, преди беше още по-зле. Той сложи крак на първото стъпало и продължи нагоре, следван по петите от Олга. До четвъртия етаж бяха сами, но на петия срещнаха две момичета, които пушеха от една цигара, а на седмия – две момчета, които си поделяха една спринцовка. На площадката на осмия етаж Габриел трябваше да спре за миг, за да изтърже един кондом от подметката си, а на десетия мина през парчета от счупена бутилка. Докато стигнат до 11-я етаж, Олга се задъха. Той посегна към дръжката на вратата, но преди да успее да я докосне, вратата се отвори рязко, сякаш отнесена от взривна вълна. Той блъсна Олга в ъгъла и се дръпна от прага, когато първите куршуми профучаха през влажния въздух. Олга изпищя, но Алон едва го забеляза. Беше се притиснал до стената на стълбището. Не изпитваше страх, а само дълбоко разочарование. Някой щеше да умре. И това нямаше да е той. Звезда, звезда, звезда. Пистолетът бе 9 мм гюрза с заглушител. Беше професионално оръжие, макар да не можеше да се каже същото за дръвника, който го държеше. Може би убиецът проявяваше свръх само надаяност или хората, които го бяха наели, бяха пропуснали да споменат, че една от мишените е професионалист. Какъвто и да бе случаят, стрелецът се втурна слепешком през вратата, държейки оръжието в протегнатите си ръце. Алон го сграбчи и го насочи към тавана, като същевременно блъсна мъжа към стената. Пистолетът произведе два безопасни изстрела, преди Габриел да нанесе два силни удара с коляно в слабините на мъжа, последвани от смазващ удар с лакът в слепоочието. Макар че последният удар почти със сигурност бе смъртоносен, Алон не остави нищо на случайността. Като взе гюрзата от отпуснатата ръка на убиеца, той изстреля два куршума в главата му, най-голямото оскърбление за професионалиста. Знаеше от опит, че аматьорите имат обичая да убиват по двойки, което обясни доста спокойната му реакция при звука на хрущящо стъкло от към стълбището. Той дръпна Олга от огневата линия и се озова в горния край на стълбите, когато вторият мъж се появи иззад ъгъла. Алон го застреля, сякаш беше мишена на тренировъчно стрелбище, три последователни изстрела в средата на тялото и един в главата за финал. Остана неподвижен няколко секунди, докато се увери, че няма повече убийци, след това се обърна. Олга се бе свила на пода близо до първия мъж, когато Габриел бе убил. Главата му, както и на оня до стълбите, бе покрита с маскировъчна шапка. Алон я свали, разкривайки безжизнено лице с черна брада. Чеченеце, каза младата жена. Сигурна ли сте? Тя не успя да отговори, наведе се над стълбите и започна да повръща.
Габриел държеше ръката й, докато жената се гърчеше от пристъпите. В далечината се разнесоха сирените на първите полицейски коли. Ще бъдат тук след минута, Олга. Никога повече няма да се видим. Трябва да ми кажете името. Кажете ми вашия източник, преди да е станало твърде късно. 17. Москва. Първите полицаи бяха от Московската градска обществена милиция, пролетариатът на огромния полицейски разузнавателен апарат на столицата. Старши милиционерът беше небръснат сержант, който говореше само руски. Той взе кратки показания от Олга, която явно познаваше по край работата й, после се обърна към убитите стрелци. Чеченски бандити, заяви мъжът с отвращение. Сержантът записа още няколко факта, в това число името и националността на чуждестранния приятел на госпожица Сухова, и предаде информацията в управлението по радиостанцията. В края на разговора нареди на колегите си да не пипат нищо на место престъплението и прибра дипломатическия паспорт на Габриел, което едва ли бе окуражаващ знак. Следващите полицаи, които се появиха, бяха от ГУБОП Звезда, специализираното подразделение, което се занимаваше с случаите, свързани с организираната престъпност, както и с поръчковите убийства, една от най-доходоносните дейности в Москва. Командирът на отряда носеше сини джинси, чернокожено яке и слънчеви очила, вдигнати на темето на бръснатата му глава. Представи се като Марков. Никакъв чин. Никакво малко име. Просто Марков. Габриел веднага усети, че от онзи тип хора, които се движат по деликатната граница между престъпността и закона. Може би щеше да свърне по другия път на по-нататъшен етап от кариерата си, а може и вече да го бе направил. Звезда Главно управление за борба с организираната престъпност. Б.П.Р. Той огледа труповете и се съгласи с заключението на сержанта, че вероятно са чеченски наемни убийци. Но за разлика от по-младия мъж, Марков говореше малко английски. Първите му въпроси бяха отправени не към известната репортерка от газета, а към Алон. Изглеждаше по-заинтригуван да разбере как един дипломат на средна възраст от Израелското министерство на културата е успял да обезоръжи професионален убиец, да го застреля с два куршума в главата и да убие партньора му. Докато слушаше разказа на Габриел, на лицето му се четеше явен скептицизъм. Той разгледа внимателно паспорта на Алон, след това го прибра в джоба на якето си и каза, че ще се наложи да продължат разговора си в управлението. Протестирам, заяви Габриел. Разбирам, отговори печално Марков. По неясни причини Алон бе окован с белезници и откаран с необозначена полицейска кола в един претъпкан участък на милицията. Въведоха го в някакво работно помещение и го настаниха на една дървена пейка до болна в 60 годишен мъж, който бе малтретиран и ограбен от улични бандити. Мина един час. Габриел отиде до дежурния милиционер и поиска разрешение да се обади в посолството си. Дежурният преведе молбата му на колегите си, които моментално избухнаха в громогласен смях. Искат пари, каза възрастният мъж, когато той се върна на пейката. Не можете да си тръгнете, докато не им платите каквото поискат. Алон се усмихна леко. Деда беше толкова просто. Малко след един през нощта Марков отново се появи. Той нареди на Габриел да се изправи, свали белезниците му и го заведе в стаята за разпит. Вещите му, портфейлът, дипломатическият паспорт, ръчният часовник и мобилният телефон бяха подредени спретнато на масата. Марков взе телефона и провери последните проведени разговори. Обадили сте се в посолството, преди да пристигнат първите милиционери. Точно така. Какво им казахте? Че съм бил нападнат и очаквам полицията. Не го споменахте, когато ви разпитах в жилищния блок. Незабавното уведомяване на посолството в подобна ситуация е стандартна процедура. Често ли попадате в подобни ситуации? Алон пренебрегна въпроса му. Аз съм израелски дипломат и се ползвам с пълна дипломатическа защита и имунитет. Офицер с вашия чин и длъжност навярно си дава сметка, че мой дълг е да се свържа с посолството си и да докладвам какво се е случило. Докладвахте ли, че сте убили двама души? Не. Да не би да сте забравили тази подробност? Или пропуснахте да им я съобщите по други причини? Ние сме инструктирани да водим лаконични телефонни разговори при всякакви обстоятелства. Сигурен съм, че разбирате. Кои ни е, господин Голани? Хората от министерството. Разбирам. На Габриел му се стори, че зърна лека усмивка.
Искам незабавно да се срещна с представител на нашето посолство. За съжаление, поради особените обстоятелства на вашия случай, ще трябва да ви задържим малко по-дълго. Алон се съсредоточи върху една единствена дума – задържим. Какви особени обстоятелства? Марков мълчаливо го изведе от стаята. Този път Габриел бе заключен във воняща килия за предварителен арест с двама изцапани с кръв пияници и три анорексични проститутки, едната от които веднага му направи предложение. Той намери относително чисто място край една от стените и внимателно седна на циментовия пот. Трябва да им платите, обясни му проститутката. Смятайте се за късметлия. Аз трябва да им дам нещо друго. Бавно се изнизаха няколко часа. Алон нямаше представа колко точно, защото нямаше часовник, а на стената, която се виждаше от предварителния арест, не забеляза такъв. Пияниците прекарваха времето, като спореха за Пушкин, трите проститутки заспаха до отсрещната стена, притиснати една до друга като кукли на лавицата в стая на малко момиченце. Габриел седеше, обхванал с ръце краката си и подпрял чело на коленете си. Той игнорира околните шумове, затръшващи се врати, заповеди, викове на бити хора и съсредоточи мислите си само върху Олга Сухова. Дали и тя беше някъде в тази сграда, почуди се той, или беше отведена другаде заради особените обстоятелства на случая? Дали беше жива, или я бе сполетяла съдбата на колегите и Александър Лубин и Борис Островски? Колкото до името, което му бе казала на стълбите в кучешкия дом, Габриел го изтика в крайчеца на паметта си, после го скри под слой грунт и основния цвят. Казва се Елена. Елена ми каза за продажбата. Коя Елена? Мислеше сега Алон. Къде е тази Елена? Абсолютно неизвестна Елена. Най-сетне един звук успя да проникне зад защитните му бариери, приближаващите стъпки на Марков. Мрачното изражение на лицето му подсказваше заплашителен обрат на събитията. Вашият случай бе прехвърлен на друго управление. Кое е то? Изправете се, обърнете се към стената и поставете ръце зад гърба си. Нали няма да ме застреляте тук пред всички тези свидетели, господин Марков? Не ме предизвиквайте. Габриел се подчини. Двама униформени милиционери влязоха в помещението, оковаха го с белезници и го изведоха навън до очакващата го кола. Тя се понесе из лабиринт от странични улици, преди най-сетне да излезе на широки пуст булевард. Местоназначението им се виждаше пред тях, осветена с прожектори крепост от жълт камък, която се издигаше на билото на нисък хълм. Коя Елена? Помисли отново той. Къде е тази Елена? Абсолютно неизвестна Елена. 18. Щаб-квартирата на ФСБ, Москва. Железните порти на Лубянка бавно се отвориха, за да ги пропуснат. В средата на големия вътрешен двор четирима милиционери с отекчен вид ги очакваха мълчаливо. Те измъкнаха Габриел от задната седалка с бързина, която подсказваше дълъг опит в това отношение, и го забутаха към сградата през настлания с павета двор. Стълбището се намираше на няколко метра от входното фоайе. Преди да стъпи на първото стъпало от спускащото се в подземието стълбище, Алон получи силен удар между лопатките. Той политна безпомощно напред, направи салто и се приземи на следващата площадка. Пронизващ като нож удар в областта на бъбреците го заслепи от болка и премина по цялото му тяло. Добре премерен ритник в корема го остави без дъх. Те го изправиха на крака и го хвърлиха като труп към следващата площадка. Този път падането му нанесе достатъчно поражения, така че не им се наложи да се престарават с ритници и удари. След като отново го изправиха, го помъкнаха по тъмен коридор. На Габриел той се стори безкрайно дълъг. Чак до лагерите ГУЛАГ в Сибир, помисли си той. До полетата на смъртта, където Сталин осъждал своите жертви на 7 грама олово, любимото му наказание за предателството, реално или въображаемо. Бе очаквал период на изолация в килия, където пропитата с кръв история на Лубянка би могла да съкруши съпротивата му. Вместо това го отведоха директно в стая за разпит и го бутнаха на стол пред правоъгълна маса от светло дърво. На отсрещната страна на масата седеше мъж в сив костюм и с бледо лице в тон с костюма. Имаше акуратно подрязана козя брадичка и очила с кръгли стъкла и телени рамки. Независимо дали бе съзнателно търсена или не, приликата с Ленин беше очевидна. Мъжът бе с няколко години по-млад от Алон, може би в средата на 40-те, и наскоро разведен, ако се съди по вдлъбнатината от халка на безименния пръст на дясната му ръка. Образован.
Интелигентен. Достоен противник. Юрист в някакъв друг живот, макар да не беше ясно дали беше адвокат или прокурор. По-скоро човек на думите, отколкото на насилието. Габриел реши, че е извадил късмет. Имайки предвид мястото, където се намираше, и съществуващите възможности, можеше да бъде и по-зле. Ранен ли сте? Попита мъжът на английски, сякаш отговорът не го интересуваше особено. Аз съм израелски дипломат. Вече съм осведомен. Може да ви е трудно да го повярвате, но аз съм тук, за да ви помогна. Можете да ме наричате Сергей. Това е фалшиво име, разбира се. Като онова, което е вписано в паспорта ви. Нямате законно право да ме задържате. Опасявам се, че имам. Тази вечер сте убили двама руски граждани. Защото се опитаха да ме убият. Искам да говоря с представител на моето посолство. Когато му дойде времето, господин. Той демонстративно се престори, че чете в паспорта на Алон. А, да, господин Голани. Мъжът хвърли паспорта на масата. Хайде, господин Голани, и двамата сме професионалисти. Със сигурност бихме могли да уредим професионално тази доста неловка ситуация. Дадох пълни показания в милицията. Опасявам се, че показанията ви повдигат много повече въпроси, отколкото тези, на които сте отговорили. Какво друго искате да знаете? Мъжът сложи на масата тънка папка и извади една снимка. На нея се виждаше Габриел, който вървеше през терминала на летище Пулково 2 в Санкт-Петербург. Това, което искам да разбера, господин Голани, е какво точно правите в Русия. И не се опитвайте да ме заблуждавате. Ако го направите, страшно ще се ядосам. А това е последното нещо, което бихте искали да се случи. Звезда, звезда, звезда. Преговориха го веднъж, после още веднъж. Внезапното разболяване на заместник министъра. Бързото избиране на Натан Голани за негов заместник. Срещите и речите. Приемите и вечерите. Всеки негов контакт, официален или случайен, бе грижливо записан, в това число и с жената, която се бе опитала да го съблазни по време на заключителното гала тържество в Мариинския театър. Независимо от факта, че стаята със сигурност бе оборудвана с записващи устройства, мъжът срещу него записваше всеки отговор в малък бележник. Габриел не можа да не се възхити на неговите похвати. Ако ролите им бяха разменени, той щеше да направи абсолютно същото. По първоначалния сценарий е трябвало да се завърнете в Тел-Авив сутринта след закриването на конференцията на ЮНЕСКО. Точно така. Но внезапно сте решили да удължите престоя си в Русия и вместо това да отпътувате за Москва. Мъжът сложи малката си длан върху папката, сякаш да напомни на Алон за присъствието й. Защо го направихте, господин Голани? Посланикът на Израел е мой стар приятел. Той ми предложи да дойда за ден-два в Москва. С каква цел? За да се видим, разбира се, а и за да разгледам града. И какво точно ви каза вашият приятел посланикът? Каза, че трябва да видя Москва, за да повярвам. Каза, че е пълна с милиардери, мръсни банкери и руски гангстери. Каза, че тя е истински бумтаун звезда. Спомена нещо за морета от петрол, хайвер и водка. Звезда – известен американски сериал, в който във всеки епизод се описва криминално разследване през погледа на различни хора – адвокати, парамедици, жертви на престъпления, репортери и дори на престъпници. Б. П. Р. А спомена ли за вечерен прием? Сергей потупа папката с върха на показалеца си. Прием, който се е състоял с нощи в израелското посолство? Мисля, че да. Помислете внимателно, господин Голани. Сигурен съм, че го спомена. А какво точно ви каза за него, господин Голани? Каза, че там ще има някои хора от опозицията. Така ли описа поканените гости? Като представители на опозицията? Всъщност, мисля, че ги нарече смели хора, които са имали куража да оспорват режима. И защо вашият посланик е решил, че е необходимо да организира такъв прием? Да не би да имал намерение да се намесва във вътрешните работи на Руската федерация? Мога да ви уверя, че не е имало никаква намеса. Беше само вечеря с приятни разговори. Кои присъстваха? Защо не попитате агентите, които наблюдаваха посолството с нощи? Те снимаха всеки, който влизаше в комплекса, в това число и мен. Погледнете в папката си. Сигурно снимката ми е там. Разпитващият се усмихна. Кои присъстваха, господин Голани?
Габриел изреди имената, доколкото си ги спомняше. Последното име, което каза, бе на Олга Сухова. За първи път ли се срещнахте с госпожица Сухова? Да. Името и известно ли ви беше? Не, никога не бях го чувал. Сигурен ли сте? Абсолютно. Изглежда, доста добре сте си паснали. Седяхме един до друг на вечерята. Проведохме приятен разговор. Обсъждахте ли неотдавнашната смърт на колегите й? Може и да е станало дума. Не си спомням. Какво си спомняте, господин Голани? Говорихме за Палестина и Близкия изток. За войната в Ирак. Говорихме за Русия. Какво си говорихте за Русия? За политиката й, разбира се, за наближаващите избори. Какво каза госпожица Сухова за тях? Каза, че руската политика е професионална битка, победителите и победените са избрани предварително. Каза, че сама по себе си кампанията не е нищо повече от празни думи, които нямат никакъв смисъл. Каза, че президентът и партията Един на Русия ще спечелят съкрушително и ще поискат още един мандат. Единственият въпрос е колко гласа ще се изкушат да откраднат, за да постигнат целите си. Руската федерация е демократична държава. Политическият коментар на госпожица Сухова, макар и забавен и провокативен, е клеветнически и напълно неточен. Разпитващият отгърна нова страница на бележника си. По време на вечерята останахте ли известно време сами? Олга каза, че иска да изпуши една цигара. Покани ме да я придружа. Сред вещите ви от снощи нямаше цигари. Това изобщо не е изненадващо, като се има предвид, че не пуша. Но все пак сте я придружили. Да. Защото искахте да поговорите насаме с нея на място, където никой няма да ви чуе. Защото бях привлечен от нея и, да, защото исках да поговоря насаме с нея на място, където никой няма да ни чуе. Къде отидохте? На терасата. Колко време бяхте сами? Минута две, не повече. За какво говорихте? Попитах я дали мога да я видя отново. Дали не би искала да ми покаже Москва. Казахте ли и също, че сте женен? Вече бяхме обсъдили това. По време на вечерята. Да. Чия беше идеята да посетите Новодевичето гробище? Нейна. Защо избрала това място? Каза, че за да разбере днешна Русия, човек трябва да се разходи сред гробовете. Заедно ли отидохте до гробището? Не, срещнах я там. Как отидохте до там? С такси? Взех метрото. Кой пристигна пръв? Когато пристигнах, Олга ме чакаше пред вратите. И влязохте заедно в гробището. Разбира се. Чий гроб посетихте най-напред? На Чехов. Сигурен ли сте? Да. Опишете ми го. Габриел затвори очи, сякаш се опитваше да извика образа на паметника, но вместо това чу гласа на Олга да шепне тихо в ухото му. Не трябва да им съобщавате името й, казваше тя. Ако Ивана разбере, че Елена го е предала, ще я убие. 19. Щаб-квартирата на ФСБ, Москва. Двамата напредваха упорито, колко време, Габриел можеше само да гадае. В някои моменти се лутаха в непознати територии. В други се връщаха по стъпките си на познат терен. Незначителните противоречия се възприемаха като доказателство за коварство, минималните пропуски бяха доказателство за лъжа. В разпитите се наблюдава един странен парадокс. Понякога те предоставят повече информация на разпитвания, отколкото на този, който задава въпросите. Габриел бе заключил, че опонентът му е само едно малко зъбче от внушителен механизъм. Неговите въпроси, подобно на руската предизборна риторика, бяха повече празни думи, които нямаха никакъв смисъл. Истинските му врагове бяха някъде другаде. Тъй като се предполагаше, че вече би трябвало да е мъртъв, самото му присъствие в Лубянка им създаваше известно неудобство. Един фактор щеше да определи дали ще преживее нощта, притежаваха ли те властта да стигнат до подземията на Лубянка и да го убият. Последните въпроси на разпитващия бяха зададени с изражението на отекчен пътен полицай, който записва подробностите за незначителен инцидент. Той надраска отговорите в бележника си, затвори го и погледна Габриел през малките стъкла на очилата си. Струва ми се интересно, че след като сте убили двамата чеченски бандити, не сте се почувствали зле. Да разбирам ли, че сте убивали и преди, господин Голани? Както всички израелски мъже, трябваше да служа в израелската отбранителна армия.
Сражавал съм се на Синайския полуостров през 1973 година и в Ливан през 82. Значи сте убили много невинни раби. Да, много. Вие сте ционистки потисник на невинните палестинци. Да, и то не разкаян. Не сте този, за когото се представяте, господин Голани. Дипломатическият ви паспорт е фалшив, както и името, вписано в него. Колкото по-скоро признаете престъпленията си, толкова по-добре. Разпитващият сложи капачката на писалката си и бавно я зави. Това, изглежда, бе знак, защото вратата се отвори и в стаята се втурнаха четирима тръбиячи. Те го свалиха един етаж по-долу и го затвориха в килия, не по-голяма от килер за метли, където миришеше на муха и изпражнения. Не знаеше дали в съседство има други затворници, защото, когато вратата без прозорче се захлопна, настана пълна тишина и тъмнина. Той легна, допирайки гузата си до студения пот, и затвори очи. Олга Сухова изплува в съзнанието му в образа на икона, леко наклонила настрани глава, с молитвено допрени ръце. Ако имате късмета да се измъкнете жив от Русия, дори не си и помисляйте да се свържете с нея. Тя е заобиколена от бодигардове всяка минута от деня. Иван вижда всичко. Той чува всичко. Иван е чудовище. Звезда, звезда, звезда. Ту се потеше, ту се тресеше от студ. Бъбреците го боляха и не можеше да си поеме нормално дъх заради натъртения граден кош. През един от пристъпите на треска той заопипва вътрешността на килията, за да види дали са му оставили одеяло, но намери само четири хлъзгави стени. Затвори очи и заспа. В съня си вървеше по улиците на миналото си и срещаше мнозина от мъжете, които бе убил. Те бяха бледи и безкръвни, с дупки от куршуми в гърдите и лицето. Появи се Киара, облечена в булчинската си рокля, и му каза, че е време да се връща в Умбрия. Олга попи потта от челото му и сложи букет от увехнали карамфили на един гроб в ново девичето гробище. Надписът на плочата беше на иврит, а не на кирилица. Той прочете, Габриел Алон. Накрая се събуди от светлината на фенерчета, насочена към лицето му. Мъжете, които ги държаха, го вдигнаха и го помъкнаха за ръцете и краката нагоре по стълбите. Габриел се опита да брои площадките, които минаваха, но скоро се отказа. 5, 10, 20. Не беше сигурен. Използвайки главата му като таран, те минаха през една врата и излязоха в студения нощен въздух. За момент бе заслепен от неочаквания мрак. Притесни се, че се готвят да го хвърлят от покрива. Лубянка имаше дълга история с подобни инциденти, но после очите му привикнаха и разбра, че са във вътрешния двор. Облечен в чист сив костюм, следователят Сергей стоеше до черен микробус. Той отвори задните врати и каза няколко думи на руски. Биячите внесоха Габриел вътре и освободиха ръцете му за секунди, после ги оковаха отново за една стоманена скоба на тавана. Сетне вратите се затвориха с оглушителен трясък и микробусът се понесе по паважа. А сега на къде? Помисли си той. Към изгнанието или към смъртта? Звезда, звезда, звезда. Пак беше сам. Предположи, че е преди полунощ, защото московският уличен трафик все още бе трескаво оживен. Не чу сирени, които да подскажат, че ги ескортират, а и шофьорът, изглежда, се съобразяваше с правилата за движение, каквито и да бяха те. При едно от продължителните им спирания чу смях и си помисли за Солженицин. Камионетките. Така от КГБ бяха превозвали обитателите на архипелага ГУЛАГ. През нощта, в обикновени на вид камионетки, невидими за хората около тях, преминали в паралелния свят на прокълнатите. Летището Шереметево 2 се намираше на около 45 минути северно от градския център при умерено натоварен трафик. Габриел си позволи да се надява, че това е тяхната дестинация, но тя се стопи след час, прекаран в задната част на микробуса. Качеството на пътищата, плачевни дори в Москва, се влошаваше колкото повече се отдалечаваха от Лубянка. При всяка дупка на раненото му тяло бе пронизвано от силни болки и трябваше да се вкопчва в стоманената скоба, за да не бъде изхвърлен от седалката. Невъзможно бе да познае в каква посока пътуваха. Не можеше да каже дали се движеха на запад, към цивилизацията и просвещението, или на изток, към суровата вътрешност на Русия. На два пъти микробусът спира и на два пъти Габриел чуя досани викове на руски. Предположи, че дори микробусът на ФСБ, лишен от разпознавателни знаци, не бе могъл да избегне изнудването от бандити и пътни полицаи, търсещи рушвет. При третото спиране на микробуса вратите се отвориха и един от биячите влезе отзад.
Той отключи белезниците и направи знак на Габриел да слезе. Зад тях бе спряла кола. Следователят стоеше на светлината на аварийните светлини, като поглаждаше козята си брадичка, сякаш обмисляше кое би било най-подходящото място за екзекуцията. После Алон забеляза, че куфарът му лежи в една кална локва близо до найлонов плик, съдържащ личните му вещи. Сергей побутна плика към него с върха на обувката си и посочи към смътна жълта светлина на хоризонта. Украинската граница. Очакват ви. Къде е Олга? Предлагам да тръгвате, преди да сме размислили, господин Алон. И не идвайте повече в Русия. Ако го направите, ще ви убием. И няма да разчитаме на двама чеченски идиоти да ни свършат работата. Габриел събра вещите си и тръгна към границата. Очакваше да чуе звук от изстрел и да получи куршум в гърба, но чу само шума от колите, които завиваха и потегляха обратно към Москва. Когато светлината от фаровете им изчезна, отвсякъде го обгърна мрак. Той се взря в далечната жълта светлина и продължи да върви. За миг сякаш Олга се появи до него. Сега животът ти е във вашите ръце, напомни му тя. Иван убива всеки, който застане на пътя му. Ако някога открие, че жена му е моят източник, няма да се поколебае да убие и нея. Втора част. Вербуването. 20. Летище Бен-Гурион, Израел. Събудете се, господин Голани. Вече сте почти у дома. Габриел бавно отвори очи и погледна през прозореца на първа класа. Светлините на крайбрежната равнина проблясваха в ярка дъга по края на Средиземно море като огърлица, нарисувана от Ван Дайк. Той извърна глава и погледна към мъжа, който го бе събудил. Беше с 20 години по-млад от него, с тъмносиви очи и изящно бледо лице. Дипломатическият паспорт в джоба на блейзера му го представяше като Барух Голдштайн от Израелското министерство на външните работи. Истинското му име беше Михаил Абрамов. Работата на бодигард не беше единствената му специалност. Бивш член на специалните части Саярет Маткал Звезда, той се бе присъединил към службата, след като бе ликвидирал най-големите терористки водачи на Хамас и Ислямски джихад. Притежаваше и други качества, които го превръщаха в идеалния кандидат за ескортирането на Габриел от Източна Европа до Израел. Михаил бе роден в Москва, в семейството на двама учени дисиденти, и говореше свободно руски. Звезда подразделение към Мосад за борба с тероризма. Бяха прекарали в пътуване по-голямата част от деня. След като прекоси границата, Габриел се предаде на очакващия го екип от агенти на Украинската служба за сигурност. Те го отведоха в Киев и го предадоха на Михаил и двама други агенти на службата. От Киев отпътуваха с кола за Варшава, където хванаха полет на Елал. Дори и в самолета Шамрон не бе поел риск за сигурността на Габриел. Половината от екипажа бяха агенти на службата и преди излитането целият самолет бе щателно претърсен заради активни вещества и токсини. Храната и напитките на Габриел се съхраняваха в отделен запечатен контейнер. Ястията бяха приготвени от съпругата на Ари, Геула. Това е вариантът на службата за строг кашер звезда, бе казал Михаил. Одобрена от еврейския закон и с гаранция, че не съдържа руска отрова. Звезда кашер от Ивр. Коушер, религиозна храна е храна, приготвена под надзора на равини отговаряща на еврейските закони за хранене. Алон се опита да изправи гръб, но болката в бъбреците отново запулсира. Той затвори очи и зачака да отихне. Михаил, който обикновено нервничеше по време на полет, почукваше с показалец по масичката за хранене. Причиняваш ми главоболие, Михаил. Показалецът му увисна във въздуха. Успя ли да си починеш? Не особено. Трябваше да внимаваш къде стъпваш по онова стълбище в КГБ. Сега се нарича ФСБ, Михаил. Не четеш ли вестници напоследък? КГБ вече не съществува. Как ти хрумна това? Те бяха КГБ по времето на моето московско детство, КГБ са и сега. Той погледна часовника си. Ще кацнем след няколко минути. Посрещащият екип ще те чака на пистата. След като приключиш с доклада си, ще можеш да спиш цял месец. Освен ако докладът ми не го направи невъзможно. Лоши ли са новините? Нещо ми подсказва, че съвсем скоро ще ги узнаеш, Михаил. От аудиосистемата в кабината се разнесе електронен звън. Михаил вдигна очи към примигващия сигнал за предпазните колани и потупа Алон по ръката. По-добре го сложи. Не би искал да ядосаш стюардесата. Габриел проследи погледа му и видя Киара да върви по пътеката между седалките.
Облечена в красивата си униформа на Елал, тя строго напомняше на пасажерите да вдигнат облегалките си и да приберат масичките за хранене. Михаил изгълта остатъка от бирата си разсеяно и подаде празната бутилка. Обслужването при този полет беше ужасно, не мислиш ли? Дори за стандартите на Елал, съгласи се Алон. Смятам, че веднага трябва да организираме курс за обучение. Ето този начин на мислене ще ти осигури работа сред ръководството на булевард Цар Сало. Може би трябва да си предложа услугите аз да го водя. И да работиш с нашите момичета. По-безопасно е да се върнеш в ивицата Газа и да преследваш терористите от Хамас. Габриел се облегна назад и затвори очи. Сигурен ли си, че си добре? Просто леко неразположение от престоя ми в Лубянка. Кой би могъл да те вини за това? Михаил мълча известно време. Когато бях дете, от КГБ държаха баща ми там 6 месеца. Казвали съм ти за това. Не беше, но Алон беше личното му досие. След 6-месечния престой в Лубянка обявиха баща ми за душевно болен и го изпратиха на лечение в психиатрична болница. Разбира се, всичко това бе измама. Никой не се е оправил в съветска психиатрична болница, този род заведения бяха просто друга форма на гулаг. Все пак баща ми бе късметлия. Накрая го пуснаха и успяхме да дойдем в Израел. Но след престоя му в тази лудница той никога не се възстанови. В този момент самолетът се разтърси леко при съприкосновението си с земята. От към сектора на икономичната класа долетяха нестройни ръкопляскания. Беше традиция в самолетите, кацащи в Израел, и за първи път Габриел се изкуши да се присъедини към ръкопляскащите. Но остана неподвижен и мълчалив на мястото си, докато самолетът се насочваше към терминала и изчака да угасне сигналът за предпазните колани, след което се изправи и взе чантата си от багажното отделение. Киара стоеше на вратата на салона. Тя му отправи стандартните пожелания за приятна вечер и го предупреди да внимава на слизане. Габриел пое след Михаил и двама други охраняващи агенти. Когато слязоха на пистата, Михаил и колегите му свиха надясно и се качиха в автобусите с останалите пътници. Габриел се отправи в обратната посока, към очакващото го Пежо, и се настани на задната седалка. Шамрон огледа тъмно-червената синина на бузата му. Мисля, че не изглеждаш твърде зле за човек, оцелял след престой в Лубянка. Как беше? Стаите са скромни, но обзавеждането е доста приятно. Може би щеше да е по-добре, ако бе намерил друг начин да се справиш с онези чеченци, вместо да ги убиваш. Обмислих възможността да избие оръжието от ръцете им, Ари, но тези неща сработват само в филмите. Радвам се да видя, че си преживял изпитанието, без да загубиш фаталистичното си чувство за хумор. На булевард Цар Сало те чака екип от разпитващи. Опасявам се, че те очаква дълга нощ. Предпочитам да се върна в Лубянка, отколкото да се изправя пред тях тази вечер. Шамрон го потупа бащински по рамото. Ще те отведа вкъщи, Габриел. Ще говорим по пътя. 21. Йерусалим. Имаха още много неща за обсъждане, когато пристигнаха в апартамента на улица Наркис. Въпреки, че минаваше полунощ, Ари се само покани на кафе. Габриел се поколеба, преди да пъхне ключа си в ключалката. Давай, каза спокойно Шамрон. Вече сме я проверили. Мисля, че предпочитам да се бия с арабски терористи, отколкото с руснаци. За съжаление, не винаги имаме шанса да избираме враговете си. Габриел влезе първи в апартамента и светна лампите. Всичко бе точно както го бе оставил преди седмица, в това число и недопитата чаша кафе, която бе сложил на излизане в кухненската мивка. Той изсипа утайката в канала, сложи кафе в френската преса и постави чайника с вода на печката. Когато отиде във всекидневната, завари Шамрон с цигара в устата, готов да щракне запалката си. Нали няма да пропушиш отново само защото са ме прибрали в Лубянка? Освен това, ако Киара надуши миризмата, когато се прибере, няма да спре да ми опява. Ще хвърлиш вината върху мен. Разбира се, ти си виновен за всичко. Но от прекалена употреба вече не върши работа. Ари угаси запалката и остави цигарата на малката масичка, където лесно можеше да я стигне с едно ловко движение в мига, в който Габриел му обърнеше гръб. Трябваше да те оставя в Русия, промърмори той. Как успя да ме измъкнеш? Когато нашият посланик и шефът на Московската ни централа разбраха,
че ФСБ няма намерение да зачита дипломатическият имунитет, решихме да минем в настъпление. От Шабак Звезда редовно следят действията на служителите на руското посолство. Както се оказа, четирима от тях се бяха запили в бара на хотел Шератон. Звезда Израелската служба за вътрешна сигурност. Б. П.Р. Не може да бъде. На километър и половина от хотела бяха спрени за рутинна проверка от служители на пътна полиция. Разбира се, те не бяха такива. Значи отвлякохте четирима руски дипломати и ги държахте като заложници, за да ги принудите да ме пуснат. Ние, израелците, следваме закона око за око, зъб за зъб. Освен това те не са само дипломати. Двама от тях са известни агенти от СВР. Когато КГБ беше разформировано и реорганизирано, управлението, което ръководеше шпионската дейност в чужбина, бе станало отделна агенция, известна под името Служба за външно разузнаване, или СВР. Също като ФСБ, СВР си беше КГБ с ново име и красива опаковка. Когато получихме потвърждение от украинците, че си минал границата благополучно, ги пуснахме от ареста. Те бяха тайно повикани в Москва за справка. С малко късмет, ще си останат там завинаги. Чайникът засвири. Габриел отиде в кухнята и го дръпна от котлона, после включи телевизора, докато правеше кафето. Беше на канала на BBC. Прошарена репортер стоеше пред катедралата Василий Блажен и споделяше предположения за евентуалните мотиви за нападението на Долга Сухова. Нито една от теориите му не беше близо до истината, но той ги съобщаваше с апломб, който можеше да придаде само британският акцент. На Шамрон, който бе дошъл и застанал до Алон, репортажът сякаш му се струваше леко забавен. За него медиите бяха единствено източник за развлечение и оръжие срещу враговете. Както виждаш, руснаците доста са внимавали какво точно ще излезе наяве от случилото се в онзи жилищен блок. Те са признали, че мишената на нападението е била Олга, но са скрили някои подробности около инцидента. Нищо не са казали за самоличността на убийците. Нищо за мъжа, който е спасил живота й. Къде е тя сега? В жилището си, оградена от частни бодигардове и смели западни репортери, като нашия приятел от BBC. Тя е в безопасност, доколкото някой може да бъде в безопасност в Русия, което ще рече, че съвсем не е в безопасност. Накрая може да реши да започне нов живот на Запад. Той погледна Габриел. Наистина ли е толкова добра, колкото изглежда, или е нещо друго? Питаш ме дали е била вербувана от ФСБ и само е хвърляла прах в очите ми. Точно това те питам. Тя е истинско съкровище, Ари. Олга е дар от боговете на разузнаването. Просто се питам защо те е помолила да я изпратиш до дома й. Питам се дали не те е вкарала на това стълбище, за да бъдеш убит. А може би изобщо не е била Олга Сухова. Може да е бил Иван Харков, отлично дегизиран. Плащат ми, за да мисля тези ужасни неща, Габриел. Впрочем на теб също. Видях реакцията и на стрелбата. Тя не играеше роля, Ари. И се съгласи да ни помогне, поемайки огромен риск. Не забравяй, че на мен ми позволиха да замина. Олга още е в Москва. Ако от Кремъл поискат да умре, ще я убият. И тези бодигардове и смели репортери не могат да направят нищо, за да я защитят. Двамата се настаниха до кухненската маса. От BBC бяха приключили с Русия и сега показваха репортаж за смъртоносен бомбен взрив на един пазар в Багдад. Алон насочи дистанционното към екрана и намръщен, натисна бутона за изключване на говора. Шамрон си поигра малко с френската преса, преди да се обърне за помощ към Габриел. Той прекарваше свободното си време в поправка на стари радиоапарати и часовници и въпреки това бе неспособен да се оправи и с най-обикновените кухненски уреди. Кафеварки, миксери, тостери, всички те бяха загадка за него. Геула често се шегуваше, че ако остави съпруга си да се оправя сам, той ще умре от глад в къща, пълна с храна. Какво знаем за Иван Харков? Попита Габриел. Достатъчно, отвърна Шамрон. Иван действа в Ливан от години. Редовно доставя пратки на Хизбула, но продава оръжия и на по-радикални палестински и ислямистки фракции, действащи в беженските лагери. Какви оръжия? Обичайните, гранати, минохвъргачки, РПГ, звезда, автомати АК-47 и патрони, разбира се. Много патрони. Но по време на нашата война с Хизбула мрежата на Харков уреди специална пратка с противотанкови бронебойни снаряди. Заради тях загубихме няколко танкови екипажа.
Изпратихме външния ни министър в Москва да протестира, макар че нямаше никакъв резултат, разбира се. Звездаръчни противотанкови гранатомети. Б. П. Р. Което означава, че Иван Харков има солиден опит в продажбата на оръжия директно на терористични организации. Без съмнение. С РПГ-АТА и автоматите можем да се справим. Само че нашият приятел Иван има връзки, които му позволяват да се здобие с най-опасните оръжия в света. Химическо. Биологично. Не е изключено дори ядрено. Знаем, че агенти на Ал-Кайда отдавна бродят из бившите съветски републики, за да търсят ядрени материали и даже годни ядрени бойни глави. Може би най-накрая са открили някого, който е готов да им продаде нещо такова. Ари сипа захар в кафето си и бавно го разбърка. Може би американците имат по-добър поглед върху ситуацията. Те от години следят Иван отблизо. Той се усмихна язвително. Американците обичат да наблюдават проблемите, но не правят нищо за разрешаването им. Сега обаче ще трябва да направят нещо по отношение на него. Шамрон кимна в знак на съгласие. Предпочитам да прехвърлим тази работа на тях колкото се може по-скоро и да си измием ръцете. Искам да отидеш във Вашингтон и да се срещнеш с твоя приятел Едриан Картер. Кажи му всичко, което си научил в Москва. Дай им името на Елена Харкова. После се качи на следващия самолет за Умбрия и довърши медения си месец. И никога повече не ме обвинявай, че не съм удържал на думата си. Габриел гледаше в безмълвния телевизор, без да отговори. Не си ли съгласен с препоръката ми? Какво смяташ, че ще направят Едриан и американците с тази информация? Подозирам, че ще отидат смирено в Кремъл и ще помолят руския президент да спре продажбата. И той ще им отговори, че Иван е порядъчен бизнесмен, който не е свързан с нелегалната международна търговия с оръжие. Ще отхвърли твърденията като антируска клевета, разпространявана от еврейски провокатори, които кроят планове как да спънат развитието на Русия. Алон бавно поклати глава. Посещението при руснаците и апелите за помощ са последното нещо, което можем да направим. Трябва да гледаме на руския президент и на неговите тайни служби като на противници и да действаме съобразно с това. И какво по-точно предлагаш? Да поговорим тайно с Елена Харкова и да видим дали тя знае повече от това, което е казала на Олга Сухова. Само защото се е доверила веднъж на Олга, не означава, че ще се довери на разузнавателната служба на чужда държава. И не забравяй, че двама руски журналисти намериха смъртта си заради нейните действия. Не смятам, че ще приеме възторжено идеята за контакт. Тя прекарва повечето време в Лондон. Можем да стигнем до нея. Както Иван. Тя денонощно е обградена от охранители, които са бивши командоси от спецчастите Алфа и Омон. Вероятно наблюдават всичките и срещи и разговори. Какво смяташ да направиш? Да я поканиш на кафе? Да се обадиш на мобилния и телефон? Да я изпратиш имейл? Работя по този въпрос. Само знай, че Иван е три крачки пред теб. Имало е изтичане на информация някъде по мрежата му и той е наясно с това. Личната му служба за сигурност ще бъде на щрек. Всяко приближаване до жена му ще задейства алармата. Една погрешна стъпка и може да предизвикаш смъртта й. Значи просто трябва да го направим безшумно. Ние. Това не е нещо, което можем да направим сами, Ари. Нуждаем се от помощта на американците. Шамрон се намръщи. Той не харесваше съвместните операции и се чувстваше дискомфортно от близките връзки на Габриел с ЦРУ. Неговото поколение бе живяло съгласно простата аксиома Кахолаван, или синьо и бяло звезда. Вършеха сами работата си и не разчитаха на чужда помощ за разрешаване на проблемите си. Това поведение бе последица от опита им по време на Холокоста, когато по-голямата част от света бе стояла мълчаливо на страна, докато евреите бяха избивани. Беше породило у хора като Шамрон нежелание, или по-скоро страх, да действат с други. Звезда цветовете на израелското знаме. Б. П. Р. Май си спомням нашия разговор от преди няколко дни, в който ти ме смъмри, че прекъсвам медения ти месец. А сега внезапно искаш да ръководиш операция срещу Иван Харков? Да кажем просто, че съм заинтересован лично от изхода на този случай. Ари сръбна от кафето си. Нещо ми подсказва, че това няма да хареса на съпругата ти. Тя е човек от службата. Ще разбере. Само не я пускай близо до Иван, подхвърли Шамрон.
Той обича да унищожава красивите неща. 22. Йерусалим. Това да не би да е някаква перверзна фантазия, Габриел. Да гледаш как стюардесата съблича дрехите си. Всъщност никога не са ме привличали момичета в униформа. А и сега ги наричат обслужващ полета персонал, Киара. Жена с твоята професия би трябвало да знае това. Можеше поне малко да пофлиртуваш с мен. Всички мъже флиртуват с обслужващия полета персонал, нали? Не исках да разваля прикритието ти. Стори ми се, че и без това си имаш достатъчно проблеми. Не знам как могат да носят тези униформи. Помогни ми да смъкна ципа. С удоволствие. Тя се обърна с гръб към него и отметна косата си. Габриел смъкна ципа и я целуна по врата. Брадата ти буде. Ще се обръсна. Киара се завъртя и го целуна. Остави я за сега. Придава ти много изискан вид. Изглеждам почти като Авраам. Той седна в края на леглото и я загледа как се извива, за да свали роклята си. Това определено е по-добре от още една нощ в Лубянка. Надявам се да е така. Ти трябваше да държиш под око картината на Пусен. Моля те, кажи ми, че не си я оставила без надзор. Монсеньор Донати я взе обратно във Ватикана. Опасявах се, че ще кажеш това. Сколко време разполагам, преди да я даде на някой касапин от реставраторския отдел на Ватикана? До края на септември. Тя изви ръце зад гърба си и откоп част от иена си. Има ли някаква храна в тази къща? Умирам от глад. Не яде ли нищо по време на полета? Бяхме твърде заети. Как беше пилето на Геола? Прекрасно. Изглеждаше много по-добре от храната, която сервирахме. Ти това ли правеше? Толкова зле ли се представих? Да кажем, че пътниците в първа класа не бяха очаровани от нивото на обслужването. Ако полетът бе продължил още час, щеше да си имаш работа с истинска интифада. Не ни подготвиха адекватно за изпълнението на задачата. Освен това еврейските девойки не трябва да бъдат обслужващ полета персонал. В Израел всички са равни, Киара. За евреите е добре да бъдат обслужващ полета персонал, фермери и чистачи. Ще кажа на Узи да го има предвид следващия път, когато възлага полевите задачи. Тя прибра дрехите си. Имам нужда от един душ. Мирише на лоша храна и чужди парфюми. Добре дошла в бляскавия свят на самолетните пътувания. Киара се наведе и го целуна. В крайна сметка може би трябва да се обръснеш, Габриел. Наистина не мога да се любя с мъж, който изглежда като Авраам. Той е станал баща на Исаак на доста напреднала възраст. С Божията помощ. Опасявам се, че тази вечер ще трябва да разчиташ само на себе си. Тя докосна синината на бузата му. Нараниха ли те? Всъщност не. Прекарахме по-голяма част от нощта да играем на джин рум и звезда и да си разказваме истории за добрите стари времена преди падането на Берлинската стена. Звезда игра на карти. Б. П. Р. Нещо те безпокои. Винаги усещам, когато си разтревожен. Говориш ужасни шеги, за да го прикриеш. Разтревожен съм, защото един руски търговец на оръжие, който се нарича Иван Харков, планира да продаде много опасни оръжия на Ал-Кайда. И защото жената, която рискува живота си, за да ни го съобщи, все още е в опасност. Той се поколеба, после добави, а и защото ще трябва да поизчакаме, преди да продължим медения си месец в Умбрия. Нали не смяташ да ходиш пак в Русия? Не, само до Вашингтон. Тя го перна по брадата и каза. Приятно пътуване, Авраам. После влезе в банята и затръшна вратата. Тя е човек от службата, каза си той. Ще разбере. Рано или късно. 23. Джорджтаун. От ЦРУ изпратиха за него самолет, Gulfstream G500, с кожени кресла, видеофилми и кухня, заредена с огромно количество нездравословни закуски. Той се приземи във военно-въздушната база Андрюс в задушаващата обедна жега и бе посрещнат в охраняван хангар от двама агенти на службата за сигурност. Габриел ги позна, бяха същите двама офицери, които го бяха отвели против волята му в централата на ЦРУ при последното му посещение във Вашингтон. Опасяваше се, че ще постъпят по същия начин, но бе приятно изненадан, когато се оказа, че този път дестинацията им е елегантна тухлена вила в пресечка 3300 на Н Стрит в Джорджтаун. В антрето ги очакваше мъж на пенсионна възраст, облечен в тъмно-синьо спортно сако и смачкан панталон от габардин.
Редеещата му коса бе рошава като на университетски професор, а мустаците му бяха излезли от мода заедно с диско музиката, тенджерите за бавно готвене и замразяването на ядрените оръжия. Габриел, каза Адриан Картер, като му подаде ръка. Радвам се, че дойде. Изглеждаш добре, Адриан. А ти си същият ужасен лъжец. Той погледна лицето на Алон и се намръщи. Предполагам, че тази чудесна синина на бузата ти е спомен от нощта, прекарана в Лубянка. Исках да ти донеса нещо, но магазинът за сувенири беше затворен. Картер се усмихна и хвана Габриел за лакътя. Реших, че си гладен след пътуването. Поръчал съм ти нещо за обяд. Впрочем, как беше полетът? Беше много мило от твоя страна да изпратиш самолета си в такъв кратък срок. Този не е мой, отвърна кратко Адриан. На военноморската база Гуантанамо ли е? Всичко както му е редът. Това обяснява белезниците и спринцовките. Това те избави от приказките им. Средностатистическите джихадисти са дяволски шумни спътници. Влязоха във всекидневната. Беше типичен джорджтаунски салон, правоъгълен, с висок таван и френски прозорци, гледащи към малка тераса. Мебелите бяха скъпи, но грозни, от тези, които се срещат в конферентните зали на луксозните бизнес хотели. Впечатлението се допълваше от кетеринговия вид на храната, сложена върху бюфета. Единственото, което липсваше, бе красива млада сервитьорка, която да предложи на Габриел чаша посредствено шардоне. Картер отиде до бюфета и си избра сандвич с шунка и джинджифилова бира. Алон си наля чаша черно кафе от един сребърен термос и седна на креслото до френските прозорци. Адриан се разположи до него, като постави подноса на коленете си. Шамрон ми каза, че Иван отново се е проявил като лошо момче. Разкажи ми всичко, което знаеш. Не ми спестявай нито една подробност. Той отвори шумно бутилката бира. Знаеш ли, харесвам историите за Иван. Те ми напомнят, че в този свят има хора, които са готови да направят абсолютно всичко за пари. Скоро след като Габриел започна разказа си, Адриан, изглежда, загуби апетит. Той остави недояденият си сандвич върху масата до креслото и остана неподвижен като статуя с кръстосани крака, събрал замислено длани под брадичката си. Габриел от опит знаеше, че добрият шпионин по принцип е добър слушател. Картер притежаваше тази способност по рождение, както и усета към езиците, умението да се слива с околната среда и скромността. Почти нищо в спокойното му държане не подсказваше, че е един от най-могъщите представители на Вашингтонската разузнавателна институция или че преди да се издигне до префинената атмосфера на седмия етаж в Лангли и да оглави оперативния отдел в ЦРУ, е бил най-известният действащ агент. Повечето хора го смятаха за психотерапевт. Когато видяха Адриан Картер, те си го представяха търпеливо изслушващ изповеди за любовни разочарования, а не разкази за терористи и руски търговци на оръжие. Ще ми се да можех да кажа, че историята ти напомня измислиците на ядосана съпруга, каза Картер. Ала за съжаление, тя съвпада с някои сведения, които получихме през последните няколко месеца. Какви сведения? По-скоро слухове, отвърна Адриан. По-тясно свързана с темата ми се струва една фраза, която изплува няколко пъти през последните седмици, достатъчно често, за да е случайно, според анализаторите от Националния център за борба с тероризма. Каква е фразата? Стрелите на Аллах. Вече го срещнахме половин дозина пъти, последно на компютъра на джихадист, който е бил арестуван от нашия приятел Ларс Мортенсен в Копенхаген. Спомняш си Ларс, нали, Габриел? С най-топли чувства, отговори Алон. Мортенсен и неговият технически екип в датската Ред Звезда са открили израза в стар имейл, който за подозреният се е опитал да изтрие. В него пишело за стрелите на Аллах, пронизващи сърцата на неверниците, или нещо от този род. Звезда датската полицейска разузнавателна служба. Б. П. Р. Как се казва за подозреният? Марван Абас. Йорданец, който живее в големия имигрантски квартал на Копенхаген Йоребро, квартал, който, ако не греша, ти познаваш доста добре. Ларс казва, че Абас е член на радикалното ислямистко политическо течение Хизб ут-Тахрир. От йорданското разузнаване ни съобщиха, че той е бил и сътрудник на Абу Мусаб ал-Заркауи, мир на духа му. Ако бях на твое място, Адриан, щях да изпратя в Копенхаген онзи Гълфстрим, за да вземе Марван за един разговор на четири очи. Боя се,
че в момента Мортенсен не е в състояние да ни сътрудничи. Ред и датското правителство още са засегнати от нашите действия по време на операцията Холтън. Сега, като се връщам назад, си давам сметка, че е трябвало да се запишем в книгата за гости на път за Дания. Уведомихме датчаните за нашето присъствие на тяхната територия постфактум. Ще мине известно време, докато ни простят прегрешението. Накрая Ларс ще промени мнението си. Датчаните се нуждаят от вас, както и всички останали европейци. В този полудял свят Америка все още е тяхната последна надежда. Надявам се да си прав, Габриел. Напоследък във Вашингтон е популярно да се мисли, че заплахата от тероризма е намаляла или че бихме могли някак си да преживеем с спорадичните загуби на национални паметници и американски граждани. Но при следващото нападение същите тези свободомислещи хора първи ще обвинят управлението, че не го е предотвратило. Не можем да го направим без сътрудничеството на европейците. И без твоето, разбира се. Ти си наш таен агент, нали, Габриел? Ти си този, който върши работата, която ние не желаем или не можем да свършим сами. Опасявам се, че Иван спада към тази категория. Алон си спомни думите, които Шамрон бе казал предишната вечер в Йерусалим. Американците обичат да наблюдават проблемите, но не правят нищо за разрешаването им. Африка е главната зона на действие на Харков, каза Картер. Но той направи и няколко доходни удара в Близкия изток и Латинска Америка. В добрите стари времена, когато управлението и КГБ настройваха за развлечения едни срещу друга различни фракции в Третия свят, ние бяхме благоразумни по отношение на оръжейния поток. Искахме убийствата да бъдат в морално приемливи граници. Алайван наруши стария кодекс и съсипа много от най-бедните райони. Той е готов да достави на диктаторите, войнолюбците и бунтовниците всичко, което пожелаят, а в замяна те са готови да му платят колкото поиска. Нашият Иван е истински хищник. Той живее за сметка на страданието на другите и печели милиони от това. Предизвикал е повече смърт и разрушения, отколкото всички ислямски терористи в света, взети заедно. А сега се забавлява и с курортите на Европа и Русия, сигурен, че не можем да го докоснем и с пръст. Защо никога не сте го преследвали? Опитахме през 90-те години. Забелязахме, че по-голямата част от Третия свят е разбунена и си зададохме въпроса, кой налива масло в огъня. От управлението започнаха да следят движението на подозрителни самолетни пратки из Африка и Близкия изток. От Агенцията за национална сигурност започнаха да подслушват разговори по телефони и радиостанции. Не след дълго добихме представа откъде идват всички оръжия. От Иван Харков. Картер кимна утвърдително. В агенцията създадохме работен екип, който да разработи стратегия за справяне с мрежата на Харков. Тъй като не беше нарушил нито един американски закон, възможностите ни бяха изключително ограничени. Започнахме да търсим страна, която да повдигне обвинение, но нито една не се отзова. В края на хилядолетието положението бе толкова лошо, че дори обмисляхме да приложим така наречената програма за извънредно предаване, за да прочистим улиците от сътрудниците на Иван. Нямахме никакъв успех, разбира се. Когато старата администрация напусна града, мрежата на Харков все още беше в бизнеса. А новата, която се настани в Белия дом, имаше време само да открие къде са туалетните, преди да се случат атаките от 11 септември. Изведнъж Иван Харков вече не изглеждаше толкова важен. Защото се нуждаехте от помощта на Русия в борбата срещу Ал-Кайда. Точно така, отвърна Едриан. Иван е бивш офицер от КГБ. Има могъщи благодетели. Честно казано, дори и да бяхме притиснали Кремъл за Харков, вероятно нямаше да излезе нищо съществено. На хартия няма никакви юридически или финансови връзки между легитимния олигарх и международния търговец на оръжие Иван Харков. Той е спец в областта на корпоративното прикриване и офшорните сметки. Мрежата му е напълно сигурна. Картер измъкна лулата си и торбичка с тютюн от джоба на сакото си. Има и нещо друго, което не трябва да забравяме. Иван има дълго досие като търговец, доставящ стоки за опасни елементи в Близкия изток. Той продаваше оръжие на Кадафи. Контрабандно снабдяваше с оръжие Саддам Хюсейн, нарушавайки ембаргото, наложено от ООН. Въоръжаваше ислямските радикали в Сомалия и Судан. Продаваше оръжие на талибаните. Не пропускай и Хизбула, вметна Габриел.
Как бихме могли да забравим нашите добри приятели от Хизбула? Едриан методично напълни лулата си. Предполагам, че в един идеален свят щяхме да отидем при руския президент и да го помолим за помощ. Но светът далеч не е идеален, а настоящият президент на Русия е всичко друго, но не и будещ доверие съюзник. Той е опасен човек. Иска си обратно империята. Иска отново страната му да е суперсила. Иска да оспорва американското превъзходство в света, особено в Близкия изток. Разполага с море от петрол и природен газ и иска да го използва като оръжие. Последното, което ще направи, е да се намеси в наша полза срещу покровителствания олигарх Иван Харков. Преживях края на първата студена война. Още не сме стигнали до там, но определено сме се отправили в тази посока. В едно съм сигурен. Ако проследим тези оръжия, ще трябва да го направим без помощта на Русия. Предпочитам този начин, Едриан. Ние, евреите, имаме дълъг исторически опит в отношенията с руснаците. Тогава как предлагаш да действаме? Искам да си уредя среща с Елена Харкова. Картер повдигна изненадано едната си вежда. Предлагам ти да действаш внимателно, Габриел. Иначе може да предизвикаш смъртта й. Благодаря ти, Едриан. Това наистина не ми беше хрумвало. Извинявай, отвърна Картер. Мога ли да помогна с нещо? Нужна ми е цялата информация за мрежата на Иван, с която разполагате. Наистина имам предвид цялата, Едриан, особено прихванатите от агенцията телефонни разговори. И не ми давай само преписите. Искам да проникна в главата му. А за да направя това, трябва да чуя гласа му. Говориш за изключително секретни материали. Те не могат просто така да се дадат на агент от чужда разузнавателна служба, дори на теб. Трябва да мина по каналния ред. Може да отнеме седмици, докато получа одобрение, ако изобщо го получа. Докато говорим, тези оръжия може да плават към американските брегове, Едриан. Ще видя какво мога да направя, за да ускоря нещата. Не, Едриан, ти трябва да ги ускориш. Иначе ще вдигна и онзи телефон и ще позвъня на моя приятел в Белия дом. Все още пазя номера, който ми даде в Копенхаген, онзи, който звъни директно в овалния кабинет. Няма да го направиш. Напротив. Ще уредя материалите да ти бъдат дадени в рамките на 24 часа. Какво друго ти е нужно? Човек, който говори руски език. Вярваш или не, още имаме няколко такива. Всъщност, аз имам някого предвид. Искам да го доведеш веднага в страната. Кой е той? Алон му каза името. Дадено, отвърна Картер. Къде смяташ да установиш работния си кабинет? Във вашето посолство? Никога не съм си падал по посолствата. Габриел огледа стаята. Това би ми свършило чудесна работа. Но ще те помоля за една услуга, Едриан. Помоли техниците да дойдат и да махнат всички камери и микрофони. Не искам купоите ти да ме наблюдават, докато си вземам душ. 24. Джорджтаун. Едриан Картер загуби почти цялата следваща сутрин, докато получи необходимото разрешение да предаде материалите на Габриел. Изминаха още няколко часа, докато бъдат събрани, сортирани и прочистени от всичко, което би могло да създаде и най-малкото неудобство за ЦРУ или правителството на Съединените щати. Най-сетне, в 7 вечерта, материалите бяха доставени в къщата на Ен Стрийт с един ван без отличителни знаци. Картер се отби, за да контролира предаването им и да вземе подписа на Алон върху свръхподробния формуляр за получаването им. Спешно изготвен от адвокат на ЦРУ, той заплашваше с съдебно преследване и други санкции, ако Габриел споделеше документите или съдържанието им с трето лице. Този документ е абсурден, Едриан. Как е възможно да действам, без да споделя информацията? Просто го подпиши, отвърна Картер. Не го приемай буквално. Адвокатите са си адвокати. Алон написа името си на иврит в долния край на формуляра и го подаде на Ели Лавон, който току-що бе пристигнал от Тел-Авив. Лавон го подписа, без да протестира, и го върна на Картер. Никой няма право да влиза или излиза от къщата, докато тези материали са в нея. Това включва и вас двамата. Не си и помисляйте да се опитвате да се измъкнете, защото имам екип от наблюдатели на Ен Стрийт и друг, на алеята. Когато Едриан си тръгна, те разделиха архивите на две и се оттеглиха в различни помещения.
Габриел взе няколко кутии с каблограми на управлението заедно с данните, събрани от вече закритите сили на Националния съвет за сигурност, и се настани в библиотеката. Ели взе всичко от Агенцията за национална сигурност, АНС, преписите и оригиналните записи, и седна в хола. През остатъка от вечерта и до късно през нощта те слушаха гласа на Иван Харков. Иван банкерът и Иван строителният предприемач. Магнатът на недвижимите имоти и международният инвеститор. Иван, съвършеният символ на възраждащата се Русия. Слушаха, докато той преговаряше с кмета на Москва за първокласно място на речния бряг, където искаше да построи американски тип търговски център. Слушаха, докато принуждаваше друг руски бизнесмен да му отстъпи дела си от печеливш магазин за продажба на автомобили Бентли, разположен близо до кремълските стени. Слушаха го, докато заплашваше да кастрира собственика на лондонска транспортна компания заради щети в имението му в Белгревия, нанесени по време на доставката на пиано Бьозендорфер. Изслушаха и един доста напрегнат разговор с някакъв чиновник, наречен Валерий, който имаше проблеми с получаването на разрешително за голяма пратка медицинско оборудване за Сиера Леоне. Навярно спешно се нуждаеха от това оборудване, защото 20 минути по-късно от агенцията бяха засекли второ обаждане до Валерий, по време на което Иван заявяваше, че документите са вече наред и самолетът може да отлите незабавно за Фритаун. Когато не се грижеше за своята бизнес империя, Иван жонглираше с многобройните си жени. Супермодела Екатерина държеше за лично ползване в апартамента си в Париж. Татьяна, стюардеса от Аерофлот, задоволяваше нуждите му всеки път, щом пътищата им се пресичаха. Сред тях беше и клетата Людмила, която бе пристигнала в Лондон с надеждата да се измъкне от скучното сибирско село, а бе попаднала на Иван. Тя бе повярвала на лъжите му и когато я бе изоставил, го бе заплашила, че ще разкаже всичко на Елена. Друг мъж щеше да опита да разведри положението с скъпи подаръци и пари. Но не Иван. Той заплашваше, че ще нареди да я убият, а после и родителите и в Русия. От време на време чуваха и гласа на Елена, който им даваше възможност да си отдъхнат от Иван. Макар и официално да не беше цел на наблюдението на АНС, тя бе попадала в мрежите им всеки път, когато използваше някой от телефоните на Харков. Елена бе нежна като куприна, за разлика от стоманения Иван, самото благоприличие срещу пълния морален упадък. Тя имаше всичко, което можеше да се купи с пари, но явно искаше единствено съпруг, притежаващ поне малко почтеност. Отглеждаше двете им деца без негова помощ и повечето време прекарваше далеч от компанията на Иван. Той и купуваше големи къщи и даваше купища пари, за да ги пълни с скъпи вещи. В замяна тя нямаше право да пита нищо за бизнеса и личните му дела. С помощта на сателитите на Анс Габриел и Ели бяха осведомени за множеството му лъжи. Когато Иван казваше на Елена, че е в Женева за среща с швейцарските си банкери, те знаеха, че всъщност е в Париж и се наслаждава на прелестите на Екатерина. Когато и казваше, че е в Дюселдорф на среща с германски индустриалец, те знаеха, че в действителност е в Франкфурт и помага на Татьяна да прекара дългия си престой в стаята и в един хотел до летището. Ненавистта на Лавон нарастваше с всеки изминал час. Много жени сключват сделка с дявола, каза той. Но клетата Елена е била достатъчно глупава да се омъжи за него. Един час преди зазоряване Габриел четеше ужасно скучна каблограма от шефа на централата на ЦРУ в Ангола, когато Ели надзърна през вратата. Мисля, че трябва да чуеш нещо. Алон остави на страна каблограмата и го последва в хола. Анонимната атмосфера на хотелска конферентна зала бе заменена от тази на университетска стая за отдих в навечерието на последния изпит на курса на обучение. Лавон седна пред лаптопа си и с кликване на мишката пусна серия от 14 откъса от разговори на Елена Харкова. Не се нуждаеха от превод, защото бяха проведени на отличен английски с един и същи човек. Последният бе от преди 2 месеца. Габриел го прослуша 3 пъти, сетне погледна към Ели и се усмихна. Какво мислиш? Мисля, че може би току-що открихме начин да говорим с жената на Иван. 25. Джорджтаун. Тя е обсебена от Мери Касат. Това някоя от момичетата на Иван ли е? Тя е художничка, Едриан. Импресионистка. При това доста добра. Извинявай, Габриел. От 11 септември насам съм малко заед. Мога да ти изброя съвсем точно 100-те най-опасни терористи на света, но не мога да ти кажа заглавието на последния филм, който съм гледал.
Трябва повече да излизаш, Елдриан. Кажи го на Алкайда. Вървяха по чакалената пътека край канала Чесапик, Охайо. Беше ранна утрин, но слънцето още не си бе пробило път през тънката облачна пелена, която бе покрила Вашингтон през нощта. От лявата им страна зелените води на река Потомак течаха лениво към Джорджтаун, а от дясната неукротими мотористи се носеха с пълна скорост в същата посока по крайбрежния булевард. Алон носеше избелели джинси и бял пуловер, а Картер – найлонов анцук и стари маратонки. Предполагам, че Мери Касат е французойка. Всъщност е американка. Преместила се в Париж през 1866 година и била очарована от импресионизма. Специализирала се в рисуването на портрети на жени и деца, което е доста любопитно, тъй като не била омъжена и нямала деца. Творбите й са малко сантиментални за моя вкус, но са изключително популярни сред някои колекционери. Като Елена Харкова. Габриел кимна утвърдително. Ако се съди по чутото от записите на агенцията, тя притежава поне 6 картини на Касат и следи пазара за още. Елена е над из всички значими търговци на картини в Париж, Лондон и Нью-Йорк. Поддържа отлични контакти с най-големите аукционни къщи, в това число и с директора на отдела за импресионистично и модерно изкуство на Кристис в Лондон. Познаваш ли го? В един друг живот. Да смятам ли, че възнамеряваш да подновиш професионалните си контакти с него? Да вървим стъпка по стъпка, Елдриан. Картер крачи известно време мълчаливо с кръстосани зад гърба ръце и поглед, забит в земята. Имах възможност да прегледам внимателно досието й. Елена е интересна жена, това е най-малкото, което може да се каже за нея. Тя е ленинградченка. Обърна ли внимание на това, Габриел? Да, Елдриан. Баща й бил висш партиен функционер. Работил за Госплан, Централния планов комитет, който ръководил Руб Голдбърговата звезда измишльотина, която някога се наричаше съветска икономика. Постъпила в Ленинградския държавен университет и трябвало да стане икономист като баща си. Но очевидно е променила мнението си и е решила вместо това да учи езици и изящни изкуства. Изглежда, е работила в Ермитажа, когато се е запознала с Иван. Да се чуди човек какво е видяла у него. Звезда Рубен Голдбърг, американски карикатурист, осмял склонността на американците към прилагането на технологични решения към напълно обикновени задачи. Името му се е превърнало в символ на ненужно усложняване на нещо съвсем просто. Б. П. Р. Имат еднакъв произход. И двамата са деца на хора от елита. Разликата между Госплан и КГБ е огромна. Алон чу стъпки и вдигна глава. Видя Роша в дългокос младеж с слушалки, който тичаше към тях. Внезапно завидя на всички хора, които можеха да излязат на публично място, без да се страхуват за живота си. Когато отново бяха сами, Картер попита. Как смяташ да действаш? След като чух тези записи, съм убеден, че ако картина на Мери Касат се появи без много шум на пазара, Елена Харкова веднага ще се възползва от възможността да я види. И ти ще стоиш до нея, когато го направи? Или някой от моите сътрудници? Някой с приятно излъчване и дълбока страст към творбите на Мери Касат? Някой, който няма да изнерви бодигардовете на Елена? Елдриан разсеяно потупа десния си джоб, сякаш търсеше лулата си. Да смятам ли, че тази среща ще се състои на британска земя? Да. Това означава, че ще трябва да информираш британците за операцията. Иван и неговият антураж са под денонощното наблюдение на Ми-5 всеки път, щом се появят в Лондон. Подозирам, че нашите британски братовчеди ще бъдат повече от готови да сътрудничат. Те от години настояват да направим нещо по отношение на Харков. На 20 метра пред тях млада жена теглеше за повода едно задъхано сибирско хъски. Габриел, чийто страх от кучета бе известен на всички от гилдията, пъргаво си смени мястото с Картер и наблюдава с известно професионално задоволство как хъскито притисна лигавата си муцуна към крачула на колегата му. Относно агента с приятна външност и дълбока страст към творбите на Мери Касат. Каза Елдриан, докато бършеше лигите. Вече имаш ли някого предвид? Склонен съм да използвам жена. Тя ще трябва да мине за американка или англичанка. Имаме няколко подходящи кандидатки, но нито една няма особени познания за изкуството. Което означава, че трябва да започна от нулата, за да ги подготвя. Срамота. Все пак времето си тече.
Да, Едриан, осъзнавам това. Както може би си спомняш, ние имаме подходящ човек. Доктор по изкуствознание от Харвардския университет, освен това вече е вършила подобна работа. Дори в два случая действа с твоята служба, което означава, че разбира вашия архаичен ивритски жаргон. Може да има усложнения, Едриан. Защото тайно е влюбена в теб. Картер погледна към Алон, за да види реакцията му, но срещна само равнодушен поглед. Тя е голямо момиче, Габриел. А благодарение на теб сега истински професионалист. Къде е тя? Все още е в Центъра за борба с тероризма в Лангли, което означава, че технически е под мое командване. Ако я искаш, твоя е. Лошо се изрази, Едриан. Имах предвид в професионално отношение, разбира се. Алон повървя известно време мълчаливо. Очевидно е идеалният човек за тази работа. Сигурен ли си, че е готова да се върне на бойното поле? Тя работи с теб по случая, Холтън. Само като свръзка. При тази операция ще трябва отново да бъде под прикритие. Редовно ме осведомяват за нейното развитие. Психиатърът на управлението, при когото я изпратихме, заяви, че се справя чудесно. Колегите й казват, че не е имала проблеми да се адаптира към новата си самоличност, а началниците й дадоха изключително високи оценки. Не виждам нищо изненадващо, Едриан. Тя е звезда. Един господ знае защо вашите вербовчици са я отхвърлили първия път. Решили са, че е прекалено независима. И може би твърде интелигентна. Ние не сме като вас, Габриел. Предпочитаме агентите да мислят конвенционално. И се чудите защо най-талантливите ви агенти вече работят за частни фирми. Спести ми критиките си, Габриел. Искаш ли да я използваш или не? Ще го разбера, след като говоря с нея. Тя идва в Националния център за борба с тероризма по обяд. В Лангли. Алон поклати глава. Искам да я видя някъде, където няма да ни подслушват от управлението. Това значително стеснява възможностите. Картер се престори, че мисли задълбочено. Какво ще кажеш за Дъмбартън Оукс? В парка, по обяд. Само се погрижи да е сама. Едриан се усмихна печално. Благодарение на теб, Габриел, тя никъде не ходи сама. И вероятно никога няма да й се случи. 26. Дъмбартън Оукс, Джорджтаун. Слънцето успя да пробие мъглата в късната утрин, а когато Габриел пристигна до входа на Дъмбартън Оукс, вече бе ужасно горещо. Той си купи входен билет от служителя в малката будка и получи лъскава брошура. Поглеждаше я често, докато минаваше по край красиви беседки, перголи с увивни растения и изкуствени езерца. Няколко минути след 12 часа стигна до отдалечен край на градината, където видя привлекателна 30-на годишна жена да седи на пейка до леха с момини сълзи. На коленете й лежеше отворена книга. Носеше семпла памучна рокля с презрамки и сандали. Русата й коса бе пораснала, откакто я бе видял за последен път, а лабастровата й кожа бе започнала да порозовява от силното слънце. Тя вдигна поглед, когато Алон наближи, но лицето й остана странно безизразно, сякаш бе нарисувано от ръката на Мери Касат. Успя ли да забележиш наблюдателите на Едриан? Попита го Сара Банкрофт. Той я целуна по бузата и я поведе към сянката на близката беседка. И най-късогледият стажант, току-що излязъл от академията, щеше да ги забележи. Да чуя кои са. Жената с широкополата шапка, мъжът с карираните бермуди, двойката с еднаквите фланелки с надпис «Обичам Ню Йорк». Много добре. Само че пропусна двете момчета в тъмния седан на Ер Стрит. Не съм ги пропуснал. Можеха със същия успех да ми махнат за поздрав, когато влизах в градината. Двамата седнаха в беседката, но дори на сянка не почувстваха голямо облегчение от влажната горещина. Сара вдигна слънчевите очила на темето си и изтри няколко капки пот от бузата си. Габриел гледаше профила й, докато очите й неспокойно оглеждаха градината. Дъщеря на изпълнителен директор в Ситибанк, Сара Банкрофт бе прекарала по-голяма част от детството си в Европа. Владееше няколко европейски езика, имаше европейско образование и безупречни маниери. Беше се върнала в Америка, за да завърши колежа в Дартмът, по-късно бе постъпила в престижния Лондонски институт за изящни изкуства Кортолт и бе станала най-младата жена, защитила докторат по история на изкуствата в Харвард. След като завърши дисертацията си, бе започнала да се среща с младия адвокат Бен Калахан,
който бе имал нещастието да лети с полет 175 на United Airlines сутринта на 11 септември 2001 година. Той бе успял да се обади по телефона, преди самолетът да се вреже в южната кула на Световния търговски център. Обаждането бе до Сара Габриел и бе дал възможност, която от Лангли и бяха отказали, да води борба срещу убийците му. С благословията на Картер и с помощта на една изгубена картина на Ван Гог той я бе внедрил в обкръжението на саудитския милиардер Зизи Албакари с задачата да открие опасен лидер на терористична групировка. Сара бе успяла да се измъкне невредима, но животът и след това вече не бе същият. «Страхувах се, че няма да дойдеш», каза той. «Как можа да си го помислиш?» Може би защото в хода на една напрегната операция допуснах ужасно непрофесионалната грешка да ти призная чувствата си. Това бе едната причина. Не трябва да се притесняваш за това, Габриел. Вече го преодолях. Тя го погледна и се усмихна. Въобразявам ли си, или наистина ми изглеждаш малко разочарован? Не, Сара. Не съм разочарован. О, разбира се, че си. Въпросът е наистина ли искаш да работя с теб в друга операция? Защо да не искам? Защото прекрасната ти нова италианска съпруга може да не го одобри. Младата жена оправи тънките презрамки на роклята си. Тя така изкусително прилепваше към тялото й, че би накарала дори и най-верния мъж да загуби ума си. Знаеш ли, за човек с толкова много дарби, познанието ти за жените е шокиращо недостатъчно. Компенсирам това по друг начин. С неизменната си любезност. Като начало. Тя го измери с поглед, сякаш беше бавно схващащ ученик. Аз съм последният човек, когото Киара би искала да види отново в твоя операция. Ти беше гостенка на сватбата ни. Един от най-ужасните дни в живота ми. А това значи нещо, тъй като съм имала доста ужасни дни. Но нали си преодоляла чувствата си към мен? Нямам ни най-малък интерес. Двама японски туристи се приближиха и на завален английски, примесен с колебливи жестове, помолиха Сара да ги снима. Тя се съгласи за неудоволствие на Габриел. Да не си полудяла. Сега пък какво съм направила? Ами ако имаше бомба в фотоапарата? Кой би сложил бомба в фотоапарат? Ние. Ако беше толкова опасно, защо ми позволи да го направя? Защото очевидно бяха безобидни японски туристи. Откъде разбра? Знам го. Само като ги погледнеш. Да, знам го само като ги погледна. Тя се засмя. По-добре внимавай, Габриел. Иначе отново ще ме накараш да се влюбя в теб. А ние не можем да си позволим това. Не, не можем. Алон погледна към градината и попита какво е казал Картер. Само това, че преследваш Иван Харков. Какво знаеш за него? Формално той не е в сферата на наблюдение на Центъра за борба с тероризма, но вероятно трябва да бъде. Започнахме войната в Ирак отчасти защото се опасявахме, че Саддам е склонен да снабдява терористите с високотехнологични оръжия или дори с оръжия за масово поразяване. Но терористите няма защо да ходят в Ирак, за да се снабдят с оръжие. Вместо това могат да се обърнат към международен играч като Иван. За определена сума той ще им продаде каквото поискат и ще им го достави чрез някого от клиентите си в Африка или Латинска Америка. Явно добре си научила занаята. Бях добре подготвена. Тя кръстоса крак върху крак и приглади гънките на роклята си. Какво искаш да направя този път? Да научиш наизуст досието на ЦРУ за Иван и неговата мрежа и да прочетеш всичко, което можеш, за Мери Касат. Едриан ще ти каже останалото. Харков и Касат. Само операция на Габриел Алон може да включва такава комбинация. Сара сложи слънчевите си очила. Трябва ли да приема, че имаш нужда отново да мина под прикритие? Да, трябва. Между тях се възцари мълчание, тежко като обедната жега. Ако не искаш да го направиш, Сара, просто ми кажи. Ти вече си направила повече от достатъчно. Тя го погледна и се усмихна. Беше смела усмивка, помисли си Габриел. От тези, които не се разпростират върху цялото лице. И да изпусна веселбата. Сара си повя драматично с книгата. Освен това бих направила почти всичко, за да се махна от тук за няколко дни. Не мога да понасям Вашингтон през лятото. 27. Лондон. Морнингтън терас номер 7 беше опушен жилищен блок, който гледаше към релсите на гара Юстън.
Когато Габриел натисна звънеца на апартамент 5, вратата се открехна няколко сантиметра и две сиви очи погледнаха студено към него над веригата. Явно притежателят им не бе очарован да го види. Това никога не се случваше. Освободена от веригата, вратата се отвори по-гостоприемно. Алън влезе и огледа критично обстановката. Мрачна гарсониера с напукан линолеум на пода и мебели, купени от бит пазар. Мъжът, когато завари в нея, изглеждаше така, сякаш бе попаднал в жилището по погрешка. Носеше костюм на тънко рейе, шлифер марка Бърбери и копчета за рукавели с размера на шилинги. Някога русата му коса бе придобила уловно сив оттенък. Това му придаваше вид на фотомодел от реклама на хубав коняк или на актьор от сапунена опера, онзи тип милионери, които се перчат с млади жени. Грэм Сеймор обаче нямаше време да тича след жени. Като заместник директор на МИ-5, британската служба за сигурност, имаше повече от достатъчно работа на бюрото си, която да ангажира вниманието му. В страната му имаше няколко хиляди ислямски екстремисти, чиито връзки с терористите бяха общо известни. И за да не останат по-назад, руските шпиони в Лондон се бяха активизирали до степен, невиждана от края на студената война. Следствие от това активизиране бе убийството на Александър Литвиненко, бивш агент на ФСБ и критик на Кремъл, който бе отровен с силно токсичен радиоактивен изотоп полоний-210, акт на ядрен тероризъм, извършен от ФСБ в сърцето на британската столица. Сеймор трябваше да е пристигнал непосредствено преди Габриел, защото раменете на шлифера му все още бяха покрити с дъждовни капки. Той го метна отекчено на облегалката на един стол и протегна ръка с обърната нагоре длан. Хайде да не го правим отново, Грэм. Дай ми го. Алън въздъхна тежко и му подаде паспорта си. Сеймор го отвори и се намръщи. Мартин Стоунхил. Място на раждане, Хамбург, Германия. Аз съм натурализиран американски гражданин. Е, това обяснява акцента. Грэм върна паспорта на Габриел. Подарък от твоя приятел президента ли е, или е дело на твоята малка банда фалшификатори на булевард Цар Сало? Едриан бе така любезен да ми го заеме. В днешно време е достатъчно трудно да пътуваш и без да носиш израелски паспорт с името Габриел Алън. Той мушна паспорта в джоба на сакото си и огледа стаята. Това място ли използваш за срещите си на високо ниво, или е запазено само за израелски посетители? Не си вири гърбавия нос, Габриел. Опасявам се, че то бе единственото, което успяхме да намерим за този кратък срок. Освен това ти бе този, който отказа да дойде в Темсхаус. Темсхаус бе централата на МИ-5, разположена на брега на Темза, близо до Ламбетбридж. Наистина ми харесва това, което сте направили с апартамента, Грэм. Той е собственост на семейството от години. Използваме го като временна квартира и за срещи с информатори и агенти под прикритие. Какъв вид агенти под прикритие? Такива, които внедряваме в потенциални терористични клетки. В такъв случай съм изненадан, че успя да ме вмъкнеш тук. За съжаление, квартирата наистина е много използвана. Някои от вашите източници да са дочули слухове за руско оръжие, пътуващо насам. Снощи, след като говорих с Картер, поставих този въпрос на Обединения център за анализ на терористичната дейност. Американците не са единствените, които са прихванали информация за стрелите на Аллах. Ние също засякохме имейли, в които се споменава за тях. В бокса засвири електрически чайник. Габриел отиде до прозореца и погледна навън към влака, който преминаваше по главната железопътна линия Уест Коуст, докато Сеймор се занимаваше с чая. Той се върна с две чаши чай, чист за Алън и с мляко и захар за него самия. Боя се, че от интендантството са пропуснали да зарядят кухненския шкаф с бисквити, каза мрачно Сеймор. Достатъчно неприятно е, че са донесли кондензирано, а не прясно мляко, но пропускат им да оставят пакет бисквити маквити според мен е смъртна обида. Ако искаш, мога да изтичам до магазина на ъгъла, Грэм. Ще оцелея. Сеймор колебливо се отпусна на дивана и постави чашата си на надрасканата масичка. Едриан ми съобщи основните неща, които си научил в Москва. Защо не ме запознаеш с останалото? Габриел му разказа всичко, като започна с убийството на Борис Островски в Рим и завърши с разпита и депортирането му от Русия. Грэм, който напоследък не бе правил нищо по-опасно от това да сменя касетата с мастило на принтера си, бе подобаващо впечатлен. Боже мой, добре, че си успял да се измъкнеш.
И като си помисли човек, че си извършил всичко това, оставяйки само три трупа. Той нещо като подвиг за теб. Си мърдухна замислено чая си. И така, какво предлагаш? Искаш да дръпнеш на страна Елена, за да си побъбрите за операциите на мъжа й? Опасявам се, че е по-лесно да се каже, отколкото да се направи. Тя не си подава носа от имението в Найтсбридж без пълния си ескорт от безкрайно противни бодигардове. Никой не говори с нея, преди да е говорил с Иван. Всъщност това не е съвсем вярно. Има един човек в Лондон, с когото редовно говори, човек, който може да е готов да помогне, имайки предвид сериозността на положението. Да приема ли, че е британски гражданин? Точно така. С почтен бизнес ли се занимава? Предполагам, че е въпрос на гледна точка. Той е търговец на картини. Къде работи? Габриел му каза. О, драги, това може да се окаже малко деликатно. Затова съм тук, Греъм. Не бих си и помислил да действам в Лондон, без първо да се консултирам с теб. Спести ми любезностите си. Мисля, че ние трябва да го проучим отблизо, преди да предприемем какъвто и да е опит за контакт. Светът на изкуството е пълен с съмнителни типове. От предпазливост никой не е пострадал. Ние. Не, Габриел, ние изобщо няма да припарваме до него. Тайните служби ще се заемат с този въпрос с максимална дискретност и с съответното разрешение на Министерството на вътрешните работи. Кога можете да започнете? 72 часа би трябвало да са достатъчни. Ще пусна човек да го следи към обяд, допълни си Имор. Предлагам да се срещаме поведнъж на ден, за да преглеждаме докладите от наблюдението. Съгласен съм. Можем да го правим тук, ако ти харесва. Сигурно се шегуваш. Тогава ти избери мястото. В Сейнт Джеймсис парк. В 6 часа. На пейките от северната страна на остров Дък. Греъм си и Мор се намръщи. Ще донеса трохи хляб. 28. Лондон. Впоследствие, когато анализаторите на дозина различни служби и агенции щяха да се ровят в останките от случая, всички щяха да бъдат озадачени от факта, че основната мишена на Габриел през тези първи дни на операцията не е бил Иван Харков, нито красивата му съпруга Елена, а Алистър Лич, директор на отдела за импресионистично и модерно изкуство на внушителната аукционна къща Кристис, намираща се на Кинг Стрийт номер 8 в Сейнт Джеймс, Лондон. Това не им хареса. Той беше добър и почтен човек, който бе въвлечен в скандал, без да има никаква вина, освен случайната му близост с злото. По-късно Адриан Картер щеше да споменава това като нашата малка поучителна история. Животът на малко хора преминава без някакво прегрешение, а на още по-малко може да издържи нащателното телефонно подслушване на Ми-5 и 24-часовото следене на нейните агенти. Там, по Божията милост, отиваме всички, би казал Картер. Всеки разузнавач с поне капка съвест знае, че ровенето в нечий живот може да бъде неприятно преживяване, но Сеймур, който имаше повече скрупули от повечето си колеги, направи всичко възможно това да стане по най-внимателния начин. Агентите му подслушваха телефонните разговори на Лич при пълна дискретност, наблюдателите му следяха обекта си от порядъчно разстояние, а анализаторите на телефонните записи, банковите извлечения и сметките, платени с кредитната му карта, ги проучваха крайно внимателно. Само подслушвателните устройства, които по настояване на Габриел бяха скрили в дома на Лич в Кентиштаун, ги караха да се гърчат от притеснение. Много скоро те им разкриха защо Алистър прекарваше толкова малко време там. Подслушвачите започнаха да наричат съпругата му, Абигейл, с прозвището Звяра. Без знанието на Греъм си и Мори Ми-5 през тази фаза на операцията Алон се бе установил в една безопасна квартира на службата на Бейзуотер Роуд. Той използваше това затишие да си почине и да лекува изстрадалото си тяло. Спеше до късно, обикновено до 9-10 часа, и прекарваше остатъка от сутринта в пиене на кафе и четене на вестници. След обед излизаше от апартамента и правеше дълги разходки в центъра на Лондон. Въпреки че внимателно променяше маршрутите си, всеки ден посещаваше три места – Израелското посолство на Олд Корт Роуд, Американското посолство на Гроувнър Скуер и остров Дък в Сейнт Джеймсис Парк. Първите две вечери Греъм се появяваше точно в 6 часа, но на третата пристигна с 45 минути закъснение, измърморвайки нещо за ядосания си генерален директор.
Той веднага отвори безупречно лъскавото си стоманено дипломатическо куфърче и подаде на Габриел една снимка. На нея се виждаше Алистър Лидж да се разхожда по тротуара на Пикадили с жена, която имаше вид на стара мама. Коя е тя? Розмари Гибънс. Тя ръководи отдела за картини на стари майстори в Сотбис. По очевидни причини, както лични, така и професионални, те пазят връзката си в абсолютна тайна. Доколкото ни е известно, тя е чисто платонична. Но честно казано, наблюдателите ми биха насърчили Клетия Алистър да предприеме следващата стъпка. Абигейл е абсолютен демон, а двете му деца не искат да го виждат. Къде са те сега? Жена му и децата ли? Личи Розмари, отвърна нетърпеливо Алон. В един бар на Джермин Стрит. На тиха маса в дъното. Много уютно. Ще ми осигуриш снимка, нали, Греъм? Малка снимка, която да извадя от задния си джоб, в случай, че упорито се съпротивлява. Сеймор прокара ръка през прошарената си коса, после кимна утвърдително. Бих искал утре да се заема с него, каза Габриел. Какъв е графикът му? Срещи в Кристис цялата сутрин, после ще присъства на събрание на някакъв клуб Рафаело. Агентът ни го проверява. По-добре му кажи да се откаже, Греъм. Уверявам те, че членовете на клуб Рафаело не представляват заплаха за никого, освен за себе си. Какво представлява той? Ежемесечно събиране на търговците на картини, аукционери и куратори. Не правят нищо противозаконно, освен че пият твърде много вино и се оплакват от променливия успех в техния бизнес. Преди или след събранието ще го направим. След, Греъм. Определено след него. Случайно да знаеш къде и кога се събират тези господа. Ресторант Гринс. В 1 часа. 29. Сейнт Джеймс, Лондон. Членовете на малко познатия, но доста одумван клуб Рафаело започнаха да пристигат един по един в бар Ойстър, в очарователната сграда на ресторант Гринс на Дюк Стрит, в Сейнт Джеймс, малко преди 1 часа на следващия ден. Оливър Димбълби, развратен независим търговец от Бари Стрит, пристигна пръв, но той нямаше нищо против да изпие 1 или 2 джина сам на бара, колкото да си оправи настроението. След него дойде безскрупулният Роди Хъчинсън, последван от непринудения директор на отдела за творби на стари майстори на Бонам Джереми Краб. Няколко минути по-късно пристигнаха 2 куратори, единият от Тейт, а другият от Националната галерия. Точно в 1 часа по стълбите се изкачи, олюлявайки се, основателят на клуб Рафаело и негов страстен поддръжник Джулиани Шаруд, който, както винаги, изглеждаше махмурлия. В 1:20 почетният гост, поне според Габриел и Греъм Сеймор, които седяха в задната част на ван за наблюдение на Ми-5, паркиран до отсрещния тротуар на улицата, все още не бе пристигнал. Сеймор позвани на подслушвачите в Ми-5 и попита дали са регистрирали някаква скорошна активност по служебния или мобилния телефон на Лич. Говори с звяра, обясни агентът. Диктува му списък с поръчки, които трябва да изпълни на път за вкъщи. В 1:30 подслушвачът се обади, за да съобщи, че телефонната линия е свободна, а в 1:34 от наблюдателния екип на Кинг Стрит докладваха, че Лич току-що е излязъл от Кристис с много развълнуван вид. Алон го забеляза, когато се появи из-за дъгъла, слабичка фигура с румени петна на бузите и 2 остри кичура коса на душите, които се развяваха като сиви крила, докато вървеше. Екипът в Гринс съобщи, че Алистър се е присъединил към останалите и бялото бургундско вече се лее обилно. Обядът продължи 3 часа и 15 минути, което бе малко по-дълго от обичайното, но все пак беше юни, доста спокоен месец за всички присъстващи. Общото количество изпито вино се оказа 4 бутилки Сансер, 4 бутилки Розе Провансал и 3 бутилки от превъзходното Монтраше. Когато донесоха сметката, настана известна суматоха, но и това бе рафаеловски ритуал. Пресметната грубо на около 1500 лири от екипа на ресторанта, тя бе събрана с помощта на поднос от Оливър Димбълби, най-дебелия от членовете на клуба. Както винаги, Джереми Краб не носеше пари в брой и Джулиани Шаруд услужливо му зае. Когато подносът мина под носа му, Алистър Лич хвърли на него 2 банкноти от по 100 лири и допи виното в чашата си. След това вътрешният екип щеше да докладва, че имал вид на човек, който сякаш предчувства предстоящата промяна, незадължително към добро. Мъжете се скупчиха за кратко на Дюк Стрит, преди да поемат в различни посоки.
Алистър се помота за момент с Джулиан и Шаруд, после се обърна и тръгна обратно към Кристис. Не успя да стигне по-далеч от ъгъла на улиците Дюк и Кинг, където Греъм Си и Мор бе решил да го приберат. Задачата бе поверена на младия агент Найджел Уиткон, който имаше лице на пастор и здравата хватка на ковач. Лич оказа съпротива само проформа, когато бе поведен за лакътя към чакащия Ленд Ровър на Ми-5. «Имате ли нещо против да ми кажете защо е всичко това?» попита кротко той, когато колата се отдалечи от тротуара. «Бих искал да ти кажа повече, Алистър, но за съжаление аз отговарям само за доставката. Няма да ходим надалече, нали? Боя се, че ме сварвате в деликатен момент. Пинах малко повече вино на обяд. Проклетият Оливър Димбълби. Той е истинска напаст. Винаги е бил такъв и такъв ще си остане. Него трябваше да арестувате. Може би следващия път». Уитком се усмихна благо. «Опитай да се отпуснеш, Алистър. Не си в беда. Просто имаме нужда от някои твои познати и експертното ти мнение. Имате ли представа колко ще продължи? Предполагам, че зависи от теб. Ако ще се бавим, трябва да се обадя на Абигейл. Знаете ли, тя винаги много се безпокои. Да, помисли си Уитком. Знаем всичко за Абигейл. Звезда, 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 спориха къде да го заведат. Сеймор препоръчваше внушаващата респект Темс Хаус, но Габриел, който като всеки полеви агент изпитваше антипатия към разните управления и дирекции, успя да го убеди в полза на по-закътено и скромно място. Така че 20 минути след като бе грабнат от Кинг Стрит, Алистър Лич бе въведен в хола на набързо наета уединена къща, която се намираше недалеч от Слоун Скуер. Стаята бе приятна, с доста книги в библиотеката и добро уиски на масичката за сервиране. Шторите бяха полуотворени и приятната светлина на късния следобед се процеждаше между ламелите, образувайки светли ивици по дървения пот. Греъм Сеймор крачеше бавно, за да изтъкне английското превъзходство, английската хубост и отличната кройка на английския си костюм. Алон, който още не бе поканен да присъства на процедурата, седеше пред телевизионния монитор в стаята на горния етаж. Компания му правеха двама техници от Ми-5. Единият се казваше Марлоу, а другият – Мейпс. В службата си те бяха известни като Майма аудио и видео. Уитком нареди на Лич да седне на дивана и се настани до него. На малката масичка бе сложен лист хартия. Греъм извади от джоба си химикалка и я подаде на Лич, сякаш бе зареден пистолет. «Бъди така добър, Алистър, и подпиши този лист. Това е копия от Закона за защита на секретната информация. Няма нужда да го четеш, тъй като формулировката не е толкова важна. Бъди сигурен обаче, че той ни дава правото да те затворим в Тауър и да ти отрежем главата, ако някога промълвиш и дума за онова, което ще се случи тук. Няма да казваш на никого за това. Нито на колегите си, нито на Абигейл и децата. Нито на някой приятел или познат, с когото понякога споделяш интимни неща». Лич рязко погледна нагоре и за миг Габриел се притесни, че си и море играл сасо, когато и валето щеше да свърши работа. После Алистър извърна очи към Уитком, който кимна с мрачно изражение. «Какво съм направил?» попита Лич, подписвайки документа. «Ощетил съм държавата. Държал съм се лошо в метрото. Казал съм нещо неприлично за министър-председателя. Имаш късмета да си роден в свободна страна», отвърна Греъм. «Можеш да казваш каквото си искаш, в известни граници, разбира се. Тук си не заради твоите действия, а заради връзките ти с човек, който е заплаха за националната сигурност на Великобритания. Всъщност, доста сериозна заплаха. Къде е това тук?» Алистър огледа стаята, после спря поглед върху Сеймор. «И кои сте вие?» «Това тук не е толкова важно. То е временно. Колкото до другото, то е по-трайно. Ние сме от службата за сигурност, наричана понякога Ми-5. Аз съм Чарлз». Той кимна към Уитком. «А той е моят колега Джералд. А този мой познат, който е заплаха за националната сигурност. Кой е той? Човекът, от когото си купувам вестници? Момчето, което ни носи кафе в службата? Всъщност е твой клиент. За съжаление, в моя бизнес човек се среща с всякакви хора и не всички от тях са светци. Клиентът, за когото говоря, никога няма да влезе в Божието царство, Алистър. Той не е някой от твоите забогатели по нечестен начин финансови магнати или борсови спекуланти. Този от години доставя оръжие в най-критичните точки на третия свят.
а сега, изглежда, се готви да сключи сделка, благодарение на която бомбените атентати в Лондон ще ни се видят като детска игра. Той е търговец на оръжие. Това ли ми казвате? Точно това. По природа те са безскрупулни типове. Този човек е възможно най-лошият от тях. Той има ли си име? За сега няма да го научиш, не и докато не се съгласиш да ни помогнеш. Но какво мога да направя аз? Аз продавам картини. Искаме да проведеш един разговор по телефона, Алистър. Нищо повече. Ще бъдеш щедро компенсиран за това обаждане. Но по-важното е, че получаваш шанс да помогнеш за защитата на твоята родина и добрите граждани по света от враг, който е допринесъл за избиването на невинни хора. Грем спря. Очите му бяха помръкнали. Да продължавам ли? Или да те откараме вкъщи при Абигейл и да се престорим, че тази среща никога не се е състояла? При второто споменаване на съпругата му Лич се размърда неспокойно на мястото си. Той погледна към Уиткон като свидетел, търсещ съвет от адвоката си. Агентът му кимна едва забележимо, сякаш го молеше да се присъедини към техния кръстоносен поход. Продължавайте, отговори Алистър. Сеймор поднови бавната си разходка. Тъй като заплахата е с наднационални измерения, усилията да й се противопоставим имат интернационален характер. Сега ще се срещнеш с един агент от разузнавателната служба на друга страна, която е наш съюзник в борбата срещу тероризма и глобалния ислямски екстремизъм. Нещо повече, напълно възможно е да познаваш този господин във връзка с професионалната си дейност. Документът, който подписа, се отнася за контактите ти с този човек, както и с нас. Моля ви, кажете ми, че не е някой гаден американец. По-лошо. Единственото по-лошо от американец е израелец. Уиткон тупна предупредително Лич по коляното. Познах ли? Опасявам се, че да, отговори Греъм. Няма да ме издадете, нали? Те са склонни да си отмъщават и за най-малката обида. Сеймор се усмихна едва забележимо. Това ще е нашата малка тайна. 30. Челси, Лондон. Габриел влезе в хола и без да каже и дума, седна на фотьойла срещу Лич. Боже мой, вие сте. Аз съм никой, каза Алон, довършвайки изречението му. Ти не ме познаваш. Никога не си ме виждал. Никога не си чувал името ми. Никога не си виждал лицето ми. Ясен ли съм, Алистър? Лич погледна към Греъм и помоли за подкрепа. Така ли ще стоите, без да направите нещо? За Бога, този мъж току-що ме заплаши. Не е направил нищо такова, отвърна Сеймор. А сега отговори на въпроса му. Но аз знам името му. Знам и двете му имена. Той е Марио Делвекио. Преди реставрираше картини за богатия Джулиани Шарлот. Беше най-добрият. Рисуваше като ангел и можеше да определи чия е картината само като прокара пръсти по маските на четката. После сломи сърцата ни. Виждате ли, през цялото време, докато е реставрирал картини за Джулиан, той е убивал за израелските тайни служби. Опасявам се, че ме бъркате с някого други го, Алистър. Не и според Таймс. Според тях вие сте стрелецът, убил онези клети хора пред Уестминстърското абатство в коледната утрин. Онези клети хора, както ги нарече, бяха закоравели терористи, които се готвеха да извършат ужасяващ терористичен акт. Колкото до мъжете, които ги застреляха, официалното изявление гласеше, че са били от спецотряда на лондонската полиция. Но в Таймс бяха публикували вашата снимка, нали? Дори и почтени вестници като Таймс понякога грешат, обади се Сеймор. Габриел мълчаливо подаде на Лич един лист. Прочети това. Какво е то? Запис на телефонен разговор. Чий разговор? Прочети го, Алистър. Лич направи каквото му бе казано, после гневно погледна Алон. Откъде го взехте? Това не е важно. Кажете ми откъде го взехте или ще сложим край на този разговор. Габриел се предаде. При вербуването, както обичаше да казва Шамрон, понякога бе необходимо да приемеш малката загуба, за да си осигуриш крайната победа. Беше ни даден от американците. От американците. Защо, за Бога, подслушват телефонните ми разговори? Не се взема и толкова насериозно, намеси се Греъм. Те не подслушват твоите телефонни разговори, а нейните. Да не се опитвате да ми кажете, че Елена Харкова е търговец на оръжие? Иван Харков е търговец на оръжие, педантично отбеляза Алон. Елена е била засечена, докато е звъняла от някой от телефоните,
които се подслушват. Този ден тя се е обаждала от дома си в Найтсбридж. Погледни записа, Алистър. Ако е необходимо, опресни паметта си. Няма нужда да опреснявам каквото и да било. Съвсем ясно си спомням разговора. Американците нямат право да записват тези обаждания и да ги съхраняват в суперкомпютрите си. Това е като да отвориш чуждо писмо. Непристойно е. Ако ще се почувстваш по-добре, никой не си е направил труда да го прочете, докато не се намесихме ние. Но да оставим това на страна и да се съсредоточим над по-важните неща. Същия ден ти си разговарял с нея за една картина, и по-конкретно за картина на Мери Касат. Елена има слабост към Касат. Всъщност е обсебена от нейното творчество. Купува всичко, което се появи на пазара. Успях да открия за нея картина, собственост на един по-незначителен колекционер. Касат е нарисувала картината, наречена Две деца на плажа, през 1884 година, докато се е възстановявала след прекаран бронхит. Колекционерът обаче нимота няколко седмици, преди накрая да заяви, че не е готов да я продаде. Позваних на Елена и попаднах на телефонния и секретар. Тя ми се обади и съобщих лошата новина. Виждали си я? Картината ли? Да, всъщност е доста хубава. Казвали си на Елена името на собственика? Знаете отговора и без да ме питате, синьор Делвекио. Габриел погледна към Сеймор, който преглеждаше библиотечните рафтове и вадеше книги, за да ги провери. Кой е той, Алистър? И не се опитвай да се извиняваш с правото да запазиш в тайна клиента си. Не мога да го направя, заяви твърдо Лич. Собственикът иска да остане анонимен. Найджел Уиткъм събра пръстите на двете си ръце и ги допря до устните си, сякаш обмисляше дали е етично търговецът да откаже да отговори. А ако собственикът знаеше какъв е залогът? Подозирам, че на него, или на нея, в случай че е жена, може да му хареса възможността да ни помогне. Предполагам, че собственикът е патриот, Алистър. Кратко мълчание. Също като теб. Официалният запис на разговора нямаше да съдържа доказателство за случилото се след това, защото нямаше звук, който микрофоните да ловят. Имаше само жест. Уиткъм внимателно сложи ръка върху рамото на Лич, сякаш го молеше да му върне изгубената вяра. Гудби, каза Алистър, като че ли името внезапно бе изплувало в паметта му. Сър Джон Гудби. Живее в Котсуолтс, в огромна къща от епохата на крал Едуард на средимението си от няколко стотин акра. Доколкото знам, не е работил и ден през живота си. За негов късмет, баща му е работил. Говори се, че войната му се отразила прекрасно. Греъм обърна глава. Не говориш за Базил Гудби, нали? Точно за него говоря. Бил е безскрупулен негодник, ако съдя по онова, което съм чувал. Базил Гудби е една от легендите в нашата разузнавателна служба. През Втората световна война е бил включен в операциите за заблуждаване на противника. Помагал е на заловени немски шпиони да се върнат при техните началници в Берлин. Да, бил е безскрупулен. Но има моменти, когато човек трябва да бъде такъв. Това е един от тези моменти, Алистър. Чудя се дали има вероятност сър Джон да е променил мнението си, каза Габриел. Питам се дали не е време да го посетим отново. Той няма да продаде картината, не и на Елена Харкова. Защо? Защото в момент на професионална недискретност може да съм споменал, че купувачът е съпруга на руски олигарх. Бащата на Гудби е прекарал последните години от кариерата си в борба срещу шпионите на КГБ. Старецът не харесвал руснаците. Сър Джон, също. Това е поведение на патриот, каза Сеймор. Бих използвал друга дума, за да го опиша, промърмори Лич. Елена Харкова щеше да плати висока цена за тази картина. 2 милиона лири, а може би и малко повече. Щеше да е мъдро от негова страна да приеме сделката. Говори се, че в момента сър Джон не разполага с много пари. Може би ще успеем да го убедим, че е направил грешка. Късмет. Но не забравяйте, че ако творбата на Касат смени собственика си, аз ще си получа моя дял. Колко вземаш сега, Алистър? Попита Алон. Лич се усмихна. Вие си имате ваши тайни, синьор Делвекио. Аз имам своите.